Шест бил Дембро си взима почивка. Заминаваш! Повтори одра. Озадачена и леко изплашена, тя се вгледа в него. После повдигна босите си крака и ги подви под себе си. Подът беше толкова студен. Всъщност, цялата къща беше студена. Тази година пролета в Южна Англия идваше с необичайно проливни дъждове и по време на редовните утринни и вечерни разходки Бил Демброу често си спомняше за Мейн. И даже за Дари спомняше си смътно и си изненада. Смяташе се, че къщата разполагат с парно отопление. Така твърдеше обявата и в някогашното отделение за въглища на безупречно чистото мазе наистина имаше пещ, но двамата судра от самото начало откриха, че британската представа за парно отопление няма нищо общо с американската. Британците навярно смятаха, че парното всичко е наред. Щом сутрин не ти се налага да сядаш върху ледена коричка в туалетната. Сега беше утро. 8, без 15. Бил бе оставил слушалката преди 5 минути. Бил, не можеш да заминеш просто ей така. Знаеш го. Трябва, каза той. В дъното на стаята имаше бюфет. Бил пристъпи към него, измъкна от горната лавица бутилка Гленфидич и си наля. Разсипа малко по ръба на чашата. Изруга. Кой се обади? От какво те е страх, Бил? Не ме е страх. О, винаги ли ти треперят ръцете? И винаги ли подхващаш пиенето преди закуска? отмятайки с крака полите на халата, той се върна до креслото и седна. Опита да се усмихне, но усети, че няма полза и се отказа. По телевизията говорителят на BBC разеше обичайния куп лоши новини преди да се заеме с нощните футболни резултати. Предния месец, когато пристигнаха за началото на снимките в малкото крайградско селце Флит, и двамата се възхищаваха от високото качество на английските предавания, с хубав цветен телевизор човек имаше чувството, че всичко се разиграва направо пред очите му. «Картината има повече редове или нещо подобно», бе казал Бил. «Не знам, но е страхотно», бе отвърнала одра. Тогава още не бяха открили, че програмата се състои главно от американски сериали като «Далас» и безброй спортни състезания, неразбираеми и скучни. Например, шампионат по хвърляне на стрелички, в който състезателите приличаха на изнервени японски борци сумо, или пък просто скучни, английският футбол беше калпав. Крикетът още повече. Напоследък често си мисля за родния край, каза Бил и отпи от чашата. За родния край ли? Повтори одра и го изгледа толкова слисано, че той се разсмя. Горката одра. Вече почти 11 години живееш с някакъв тип, а нищичко не си разбрала за него. Какво знаеш? Той пак се разсмя и пресуши чашата. Този смях я тревожеше, както я тревожеше и чашата уиски в ръката му на разсъмване. Сякаш не беше смях, а потиснат болезнен вой. Питам се дали и с другите е така, добави Бил, дали съпругите им чак сега усещат колко малко са знаели. Да, предполагам, били знам само, че те обичам, каза тя. Друго не ми е трябвало през тези 11 години. Знам, той се усмихна и в усмивката му се смесваха нежност, умора и страх. Моля те, моля те, кажи ми какво има. Тя го гледаше с прекрасните си сиви очи, седнала с подвити нозе под ръба на нощницата в старото кресло на наетата къща. Тази жена бе обикнал и продължаваше да обича след 11 години брак. Искаше му се да прозре през нейните очи, да разбере какво виждат. Опита да си представи всичко като разказ. Можеше. Но знаеше, че никой не би го отпечатал. Представете си бедно момче от щата Мейн, което успява да се пребори за стипендия и попада в университета. Цял живот е искало да стане писател, но щом се записва в литературния курс, изведнъж губи представа къде се намира, като пътник без компас, сред незнайна и страшна страна. Ето, един младеж до него иска да бъде апдейк. Ето друг, който иска да стане новоанглийски вариант на Фокнер, само че държи романите му за мрачния бедняшки живот да бъдат написани в бели стихове. Ето момиче, което обожава Джойс Керал Олдс, но смята, че Олдс е израснала в доминирано от мъжете общество и затова е литературно радиоактивна. Олдс не може да бъде чиста, твърди момичето. Ето някакъв дребен и шишкав абсолвент, който не може или не иска да говори без мънкане. Той е написал пиеса с девет действащи лица. Всеки герой повтаря само една дума. Малко по малко зрителят осъзнава, че когато събере думите заедно, получава изречението в «Войната носи полза само за импотентните продавачи на смърт». Пиесата получава превъзходна оценка от човека, който води курса по литературно творчество. Този преподавател е публикувал четири стихозбирки и докторска дисертация. Все в университетското издателство. Пуши марихуана и носи медальон със знака на мира. Някаква борческа театрална трупа представя пиесата на мънкащия шишко по време на студентската стачка против войната във Виетнам през май 1970 година. Преподавателят играе една от ролите. Междувременно, Бил Денбро е написал един криминален разказ с убийство в заключена стая, три фантастични разказа и няколко разкази на ужаса, повлияни от творчеството на Едгар, по Хауарт Лавкрафт и Ричард Матесън. След години сам ще каже, че тия разкази са приличали на катафалка от миналия век, само че намазана с фосфоресцираща червена боя и снабдена с реактивен двигател. За един от фантастичните си разкази получава петица. Това вече е по-добро, пише преподавателят на заглавната страница. В контраатаката на пришелците усещаме порочния кръг, по който насилието поражда насилие. Особено ми хареса изостреният нос на звездолета като символ на социосексуално нашествие. Звучи интересно, макар че като цяло вношението не е твърде изяснено, останалите разкази едва се добират до четворка. И ето, че един ден той се изправя насред, продължаващото вече 70 минути, обсъждане на кратка импресия, в която някаква крава оглежда изхвърлен автомобилен двигател сред пусто поле, може би действието се развива след ядрена война, но може и да не е така. Авторката, мършева млада жена, пуши цигара след цигара от време на време чопли пъпките после по слепоочията си и настоява, че импресията е обществено-политическа творба в стила на ранния Орел. Почти всички студенти, заедно с преподавателя, са съгласни, но монотонното браштолевене не престава. Когато бил се изправя, цялата група впива очи в него. Той е висок и има внушителна осанка. Бавно, без да заеква. Заекването е престанало преди повече от 5 години, той казва. Не разбирам нищичко. Нищичко не разбирам. Защо трябва разказът непременно да е обществено значим и прочие? Политика, култура, история. Нима това не са нормални съставки за всеки разказ? Стига да е написан добре, искам да кажа. Той се озърта, среща враждебни погледи и смътно осъзнава, че колегите смятат думите му за нападение. Може и да са прави. Бил схваща, че са започнали да подозират в него агент на импотентните продавачи на смърт. Искам да кажа. Абе, момчета, защо не оставите разказа просто да си е разказ? Никой не отговаря. Мълчанието се разтяга. Той стои прав. Прехвърля поглед от лице на лице и среща само враждебни очи. Мършевото момиче пуска облак дим и смачква цигарата в пепелника, който винаги носи в чантата си. Най-сетне преподавателят нарушава мълчанието. Говори кротко, сякаш обсъжда прищявката на капризно дете. Смяташ ли, че Уилям Фокнар просто е писал разкази? Смяташ ли, че Шекспир просто е гледал да припечели? Хайде, Бил, кажи какво мислиш. Мисля, че е твърде близко до истината. Отговаря Бил след дълга пауза, в която добросъвестно е обмислил въпроса и във всички погледи съзира проклятие. Преподавателят разсеяно прехвърля писалката от ръка в ръка и се усмихва на Бил с присвити очи. Струва ми се, казва той, че имаш още много да учиш. Ръкоплясканията започват от задните редове. Бил си тръгва, но след седмица се връща с твърдата воля да наделее. Междувременно е написал тъмното, разказ за момченце, което открива чудовище в мазето, събира смелост, сражава се и накрая убива чудовището докато пише разказа, Бил има чувството, че душата му прелива от възторг. Дори му се струва, че не пише, а само оставя разказа да минава през него. По някое време оставя писалката и протяга ръка през прозореца в мразовитата декемврийска нощ. Над морните нажежени пръсти се вдига пара. Разхожда се, безброй снежинки скърцат под зелените му бутуши като миниатюрни несмазани панти, а главата му като че набъбва от зреещия разказ. Даже е малко страшничко. Как бърза историята да се излее навън. Сякаш ако не изтече по трескавата му ръка, ще изхвъркне през очите, само и само да придобие свобода и реалност. Ще я отупам на бърза ръка. Споделя той с ветровитата зимна нощ и се размива. Тихичко, боязливо. Разбира, че най-сетне е открил как да го стори. След 10 години безплодни опити, изведнъж е открил стартера на огромния неподвижен булдозер, който заема толкова място в главата му. Двигателят работи, върти се, бучи. Тази огромна машина не е красива. Не е създадена за разходки с красиви момичета. Не е символ на богатство и обществено положение. За работа е, може да прегазва. Ако бил не внимава, ще прегази и него. Той хуква обратно и на жежен до бяло довършва тъмното, пише до 4 сутринта и накрая заспива над листовете. Би се очудил, ако някой му каже, че всъщност пише за брат си Джордж. От години не се е сещал за Джордж, поне така си мисли преподавателят му връща разказа с тлъста двойка на заглавната страница. Под двойката с главни букви са изписани две думи. Масов – крещи едната. Буклук – крещи другата. Бил отнася 15-те листа на ръкописа до печката и отваря вратичката. Вече посяга да хвърли хартията в огъня, когато осъзнава колко абсурдно постъпва. Сяда в люлеещия се стол, заглежда се в плаката на състава «Блажена смърт» и започва да се смее. Буклук ли? Чудесно! Тъй да бъде, Накъдето и да се озърнеш, все буклук, под път и над път. Мамка им на пътищата. Провиква се Бил и се превива от смях до сълзи. Преписва първата страница, без мъдрата оценка на преподавателя, и праща ръкописа на едно списание за мъже, озаглавено бяла вратовръзка. Съдържанието му е такова, че било охотно би го кръстил голи мацета с вид на наркоманки. Но според опърпаната брошура «Писателски пазар» там купуват разкази на ужаса и в двата броя. Които си е набавил от местната специализирана книжарничка. Наистина има четири подобни истории, вмъкнати като плънка между голотии и реклами на мръсни филми и хапчета за потентност. Разказът на някой си денис Е, е доста добър, изпраща тъмното почти без надежда. До сега неведнъж е предлагал разказите си на разни списания без никакъв резултат, освен стандартни бланки с любезен отказ и е буквално слисан от радост, когато литературният редактор на бяла вратовръзка. Купува ръкописа за 200 долара, заплащане след отпечатването. Заместник редакторът е приложил кратка бележка с мнението, че разказът е адски свестен, най-доброто в жанра след делвата на Рей Бредбъри. После добавя, жалко, че в цялата страна едва ли ще го прочитат повече от 70 души. Но на Бил Демброу не му пука. 200 долара отива при декана с писмена молба за освобождаване от курса по литература. Деканът я разписва. Бил Денбро прибавя към молбата бележката на заместник редактора и забожда двата листа на дъската за обявления до вратата на своя преподавател. Въгъла на дъската забелязва плакатче против войната. И изведнъж, сякаш по своя воля, пръстите му измъкват писалката от джобчето на ризата и изписват напреко на плаката. Ако някога политиката и фантазията наистина станат взаимозаменяеми, ще се самоубия, защото не бих имал друг изход. Политиката вечно се мени, разказите никога. Спира за миг, сетне, с чувството, че става дребнав, но безсилен да се въздържи. Добавя, струва ми се, че имате още много да учите. Три дни по-късно академичната справка пристига по почтата в общежитието му. Подписане от преподавателя. Обикновено при подобни случаи в графата, оценка, се вписва милосърдна тройка или поне не завършил. Но този път преподавателят е надраскал нова яростна двойка. А под нея е записал. Мислиш ли, че парите доказват всичко дембро? Ами да, право да си кажа. Изриче бил Денбро сред празната си стая и отново избухва в лудешки смях. През последната си година в колежа, той дръзва да напише Роман, без да има представа с какво се захваща. Приключва борбата обрулен и изплашен, но все пак здрав и читав, с почти 500 страници ръкопис. Изпраща го на Викинг Прес. И от самото начало си знае, че това ще е само първата от многото бъдещи спирки на романа. Роман за призраци. Представете си, избрал е викинг, защото му допада корабчето на емблемата им, пък и нали все от някъде трябва да почне. Ала първата спирка се оказва и последна. Викинг приема ръкописа. И за Бил Денбро започва приказен живот. На 23 годишна възраст някогашният Бил Пелтека завоюва успех. Три години по-късно, на 5000 км от северните области на Нова Англия, той си спечелва штура слава в Холивуд чрез брак с кинозвезда, която е 5 години по-възрастна от него. Клюкарските вестничета обричат брака на провал най-много след 7 месеца. Според тях, въпросът е само дали разводът ще стане по взаимно съгласие. Приятелите и враговете от двете страни на семейството са на същото мнение. Не само заради възрастта, двамата са невероятно различни във всяко отношение. Бил е висок, вече напълнял и склонен към оплешивяване. В компания говори бавно, понякога едва разбираемо отрапък е кестенява, дребничка и красива, като статуетка сякаш не е земна жена, а полубожествено създание. Не е ли бил да напише сценарий по втория си роман «Черните бързи», най-вече защото е наложил в договора за откупуване на правата твърдото условие да напише сам първия вариант на сценария, въпреки отчаяните вопли на литературния си агент. Първият вариант се оказва успешен и младият автор е поканен в студиото за по-нататъчна работа по сценария и снимките. Негов литературен агент е дребна женица на име Сюзан Браун ужасно енергична и безцеремонна. Не дей били, казва му тя. Заражи тая работа. Сумът и пари ще се влагат във филма. Тъй, че могат да поканят някой свестен автор за сценария. Може би самия Голдман. Кой? Уилям Голдман. Единственият истински писател, който отиде в киното и успя да свърши нещо. Какви ги говориш, Сюзан? Голдман остана там и не се провали като автор. Шансът за подобен късмет е като прирак на белите дробове. Има надежда, но кой би искал да опита? Ще изгориш от секс и къркане. Или от някой шантав нов наркотик. Изумително обаятелните кафяви очи на Сюзан припламват насреща му. А дори да не е майстор от ранга на Голдман, дори да дадат сценария на някой тапанар. Какво толкова? Нали книгата е тук, на лавицата? Не могат да променят нито една дума. Сюзан, чуй ме, Били. Вземи парите и бягай. Ти си млад и силен. Точно такива им допадат. Отидеш ли там? Първо ще ти отнемат самоуважението, после способността да напишеш смислено изречение от точка А до точка Б и последно, но не най-маловажно, ще те оставят без топки. Ти пишеш като възрастен, но всъщност си хлапак с несъразмерно високо чело. Трябва да замина. Някой май е пръднал тук, отсича тя. Нещо ми намирисва, но аз наистина трябва да замина. Божичко, трябва да се махна от нова Англия. Страх го е да изрече следващите думи, те звучат като проклятие, но дължи на Сюзан поне мъничко честност. Трябва да се махна от мен. Защо, Боже мой? Не знам. Просто трябва. Истински ли са тия работи, били или дрънкаш като писател? Истински са. По време на този разговор двамата са един до друг в леглото. Гърдите и са дребнички и нежни като праскови. Той я е обича много, макар и двамата да знаят, че това не е голямата. Истинската обич. Тя сяда с нагънат чершав в скута си и пали цигара. Плаче, но навярно си мисли, че го прави тайно. Бил се досеща само по блясъка на очите й. Не е тактично да споменава за това и той си мълчи. Не я обича с голямата, истинската обич, но нежността му към нея е огромна, като планина. Върви тогава, казва тя със сух, да ловит глас и пак го поглежда. Ако все още ти остават сили, обади ми се, когато те смажат. Ще дойда да събирам останките стига да има какво да се събира. Филмовият вариант на черните бързи ще се снима под заглавието «Шахтата на черния демон» с Одра Филипс в главната роля. Заглавието е ужасно, но филмът излиза доста добър и Бил не загубва в Холивуд нищо освен сърцето си. Бил изтръгва го от тия спомени гласът на Одра. Чак сега забеляза, че тя е изключила телевизора. Зад стъклата на прозореца пълзеше гъста мъгла. «Ще ти обясня доколкото мога», каза той. «Имаш право да знаеш» но преди това ще те помоля за две неща. Добре, налей си още чаша чай и ми кажи какво знаеш за мен. Или какво мислиш, че знаеш. Тя го изгледа очудено, после пристъпи към скрина. Знам, че си от Мейн, каза тя, докато си наливаше чай. Не беше англичанка, но напоследък започваше типично по-английски да изяжда края на думите, резултат от ролята в таванската стая, филмът, за който бяха пристигнали тук. Първият оригинален сценарий на Бил бяха му предложили и поста директор на продукцията. Слава Богу, че бе отказал, иначе заминаването му щеше да прати всичко по дяволите. Знаеше какво ще каже целият екип. Били Дембро най-после си показа рогата. И той е като всички писатели, по-смахнат от кеневчийски плъх. Бог му е свидетел, в момента се чувстваше съвсем смахнат. Знам, че си имал брат и много си го обичал, но той е починал, продължаваше удра. Знам, че си израснал в градчето Дери, че около две години след смъртта на брат ти сте се преселили в Бангор, където си навършил 14 години. Знам, че три години по-късно баща ти е починал от рак на белите дробове. Написал си бестселър, още преди да завършиш колежа, а е трябвало да се издържаш от стипендия и вечер да работиш в текстилна фабрика. Сигурно е било много странно. Внезапната промяна на доходите, на перспективите. Тя отново се приближи към него и бил съзря по лицето й, че за пръв път е почнала да осъзнава скритите празноти помежду им. Знам, че си написал черните бързи и една година по-късно, а след това си дошъл в Холивуд. И че седмица преди да започнат снимките срещна една много объркана жена на удра Филипс, която горе-долу разбираше какво си преживял, оная безумна декомпресия. Защото само пет години преди това се казваше Одра Филпот и никой не бе чувал за нея. Тази жена се даваше. Одра, не дей! Тя го погледна право в очите. О, защо не? Нека си кажем истината и да посрамим дявола. Аз се давех. Две години преди да те срещна открих стимулаторите, а година по-късно открих кокаина и с него ми беше чудесно. Стимулатор, че сутрин, кокаин подир пладне, вино за вечеря, приспивателно преди лягане. Витамините на удра, Прекалено много важни интервюта, прекалено много главни роли. Просто смешно, толкова приличах на героиня от книгите на Джаклин Сюзан. Знаеш ли какво си мисля за онзи период? Бил. Не. Без да го изпуска от поглед, тя пие на чай и се усмихна. Беше като да тичаш по пътеката на международното летище в Лос Анджелис. Схващаш ли? Не съвсем. Подвижна пътека, каза тя. Дълга е около 500 метра. Знам я, но не разбирам какво искаш, да. Заставаш върху нея и тя те носи чак до багажното отделение. Но ако искаш, можеш и да не стоиш. Можеш да вървиш. Или да тичаш по нея и ти се струва, че просто нормално крачиш или потичваш, или бягаш, или даже спринтираш. Каквото и да е, тялото ти не усеща, че в действителност към това се прибавя скоростта на пътеката. Ето защо към края се появяват табели на малете скоростта или предстои слизане. Когато те срещнах, имах чувството, че съм изхвъркнала от края на пътеката върху неподвижния пот. Висях тялото ми на 10 км пред краката. В такава поза не можеш да запазиш равновесие рано или късно се просваш по очи. Само, че аз не паднах. Защото ти ме подхвана. Все и без да го изпуска от поглед, тя остави чашката и запали цигара. Бил разбра, че ръцете й треперят, защото тънкото пламъче на запалката първо се люшне надясно, сетне наляво и чак тогава на лучка целта. Одрав дъхна дълбоко и пусна стремителна струйка дим. Какво знам за теб? Знам, че ти сякаш винаги владееше положението. Знам го, Никога не изглеждаше забързан към следващата чашка, към следващата среща, към следващата веселба. Сякаш твърдо знаеше, че всичко ще си дойде по реда. Стига да го поискаш. Говореше бавно. Знам, че в мен провлачват говора, но мисля, че до някъде се дължеше и на собствения ти характер. За пръв път срещах там човек, който се осмелява да говори бавно. За да те изслушам, трябваше да намаля скоростта. Вгледах се в теб, бил и видях човек, който никога не е изхвърквал от пътеката, защото си знае, че тя и без друго ще го откара където трябва. Изглеждаше недосегаем за всеобщата истерична лудост. Не ти хрумваше да си поръчаш собствени автомобилни номера, за да ги сложиш на Ролс Ройс под найем и в събутния следобед да подкараш гордо по булеварда. Нямаше си представител по печата, който да вмъква името ти в разни издания, като ти или Холивуд Reporter. Никога не бе участвал в Карсън Шоу. Там допускат писатели само ако умеят да правят фокуси с карти или да прегъват лъжици с поглед. Усмихна се Бил. Това е почти национален закон. Очакваше тя да се усмихне, но лицето й си остана напрегнато. Знаех, че ще бъдеш до мен, когато ми потребваш. Когато излетя от лентата като Симпсън в оная стара реклама на Херц, може би ти ми попречи да изгълтам няколко хапчета в повече след тежък запой. А може би щях да се справя самичка и само драматизирам нещата, но не ми се вярва. Усещам го отвътре. Тя загаси току-що запалената цигара. От онзи миг знам, че винаги ще си до мен. И аз ще бъда до теб. Добре ни е в леглото. Някога си мислех, че това е най-важното. Но извън леглото също ни е добре и днес това ми изглежда още по-важно. Усещам, че мога да остарея край тебе и никога да не губя смелост. Знам, че прекаляваш сбирата и подценяваш физическото натоварване, че понякога сънуваш кошмари. Това го стресна. Много. Почти го изплаши. Никога не сънувам. Тя се усмихна. Така казваш на журналистите, когато те питат откъде си намираш идеи. Но не е вярно. Освен ако лошото храносмилане те кара да стенеш нощем. А не ми се вярва да е така, Били. Говоря ли? Колебливо запита той. Не помнеше сънищата си. Никакви сънища. Нито добри, нито лоши. Одра кимна. Понякога. Но нито веднъж не успях да разбера какво казваш. Един или два пъти даже се разплака. Той я гледаше тъпо. В устата му се разливаше неприятен вкус. Беше като вкуса на разтопена спирин, плъзнал по езика и гърлото. Ето, че узна какъв е вкусът на страха, помисли той. Крайно време беше, като се има предвид колко си написал на тая тема. Навярно след време щеше да свикне с вкуса, ако доживееше. Изведнъж пред прага на съзнанието му се заблъска ято спомени. Сякаш в главата му заплашително се издуваше черна турба, готова да разпръсне злокобните. Сънища, образи от подсъзнанието нагоре към зрителното поле на бодрстващия разум. И ако всички изкочеха наведнъж, щяха да го подлудят. Помъчи се да ги изблъска обратно и успя, но не преди да чуе гласа. Глас на човек, който е погребан жив и крещи изпод земята. Гласът на Еди Кас Брак. Ти ми спаси живота, Бил. Ония големи момчета съвсем ме побъркват. Понякога си мисля, че наистина са решили да ме убият. Ръцете ти, каза Одра. Бил сведе очи. Кожата по ръцете му беше настръхнала. Не на ситни пъпчици, а на едри бели топчета като мравешки яйца. Двамата се взираха мълчаливо, сякаш гледаха интересен музен експонат. Кожата бавно се отпусна. След дълга тишина Одра добави. Знам още нещо. Тази сутрин някой ти се обади от щатите и каза, че трябва да ме напуснеш. Той стана от креслото, озърна се към бутилките алкохол. После отиде в кухнята и се върна с чаша портокалов сок. Заговори. Знаеш, че брат ми почина, но не знаеше, че беше убит. Убит, обил, защо никога не си ми? Казвал, от устните му отново излетя странният, лаещ смях. Не знам, как е станало. Тогава живеехме в Дери. Имаше наводнение, но най-лошото вече отминаваше и на Джордж му доскоча. Аз лежах болен от грип. Той помоли да му направя лодка от вестник. Знаех как, предната година ме бяха научили в занималнята. Той каза, че ще я пусне в канавките по Уичем Стрит и Джаксън Стрит. Те все още бяха пълни с вода. Направих му лодката, а той ми благодари, излезе и повече не го видях жив. Ако не беше грипът, може би щях да го спася. Той помълча, разтривайки с длан лявата си буза, сякаш проверяваше дали да се избръсне. Увеличени от лещите на очилата, очите му гледаха замислено. Но нека мудра. Всичко станало там, на Уичем Стрийт, малко преди пресечката с Джаксън. Убиецът откъснал ръката му, както някое хлапе би откъснало крилцето на муха. Съдебният лекар каза, че е умрял от шока или от кръвоизлива. Лично за мен нямаше никаква разлика дали е било едното или другото. Господи, бил, навярно се питаш, защо не съм ти казал. Истината е, че сам се чудя. Вече цели 11 години сме женени, а до днес не си и подозирала какво е станало с Джорджи. Аз знам за целият ти род, даже за лелите и чичовците. Знам, че дядо ти е умрял в Айова Сити. Влязал пиян в гаража и без да иска се претрепал с верижния трион. Знам всичко това, защото колкото и да са заети, хората се опознават след дълъг семейен живот. Ако наистина си умръзнат и престанат да разговарят, пак ще се опознаят, чрез осмоза. Или мислиш, че греша? Не, глухо отвърна тя. Не грешиш, Бил. А ние винаги сме разговаряли с лекота, нали? Искам да кажа, че не сме си умръзнали, да стигнем чак до осмозата, прав ли съм? Е, поне до днес винаги съм била на това мнение. Не дай така, Одра, знаеш всичко за мен през последните 11 години от живота ми. Всяка сделка, всяка идея, всяка настинка, всеки приятел, всеки тип, който ми е сторил зло или поне се е опитал. Знаеш, че спях с Сюзан Браун. Знаеш, че когато си пина, понякога ставам сантиментален и надувам грамофона до дупка. Особено плочите на блажена смърт уточни Одра и той се разсмя. Този път тя отвърна на усмивката. Знаеш и най-важното, надеждите ми. Да, и аз тъй мисля. Но това, тя помълча, тръсна глава, позамисли се. Каква връзка има между обаждането и брат ти бил? Чакай, нека ти го разкажа със свои думи. Не се мъчи да ме подбутваш към най-същественото, защото ще провалиш всичко. Толкова е грамадно. И тъй. Тъй странно и ужасно, че се мъча да пропълзя незабелязано до него разбираш ли? Никога не ми е хрумвало да ти разкажа за Джорджи. Тя го изгледа на въси се и леко поклати глава, сякаш искаше да каже. Не разбирам. Искам да ти обясня, Одра, че повече от 20 години изобщо не съм мислил за Джордж. Но нали си ми казал, че брати? Повтарял съм само факта, каза той. Нищо повече. Името му беше празна дума. То не хвърляше никаква сянка в паметта ми. Но ми се струва, че може да е хвърляло сянка в сънищата ти, едва чуто изрече Одра. Стоновете ли? Риданията. Тя кимна. Сигурно си права, каза Бил. Даже твърдо вярвам, че си права. Но сънищата нямат значение, щом човек не си ги спомня, нали? Наистина ли искаш да кажеш, че изобщо не си мислил за него? Да, така е. Тя недоверчиво поклати глава. Преди да се оженим, ти ме попита дали имам братя и сестри, а аз ти казах, че съм имал брат, но той е умрял още когато съм бил хлапе. Знаеше, че родителите ми са починали а пък собственият ти род е толкова голям, че не ти оставаше време да мислиш за други роднини. Но това не е всичко. Какво искаш да кажеш? Не само Джордж е потънал в мрака. От 20 години не съм се сещал даже за Дери. И за приятелите – Еди Касбрак, Ричи Дранкалото, Стан Юрис, Беф Марш. Той зарови пръсти в косата си и се разсмяна през Това е като амнезия, само че толкова тежка, че дори не я усещам. А когато се обади Майк Хенлън? Кой е Майк Хенлан? Още едно от хлапетата, с които дружахме. С които дружах след смъртта на Джорджи. Разбира се, той отдавна не е хлапе. Всички сме пораснали. Майк се обаждаше чак от Америка. Каза «Добър ден» думът на мистер Ден Броули е. А аз потвърдих и той запита «Бил, ти ли си?» Аз пак потвърдих и той рече «Обажда се Майк Хенлан». Името не ми говореше нищо. Одра. Със същия успех можеше да рече, че продава енциклопедии или плочи на Бърл Айвис. После той добави. Отдери. И когато каза, сякаш в мен се отвори врата и през нея бликна някаква страшна светлина. Спомних си кой е Майк. Спомних си за Джорджи. Спомних си за другите. Всичко стана. Бил Штракна с пръсти. Ей така. И разбрах, че ще ме помоли да се върна. Да се върнеш в Дери. Да. Той свали очилата, разтърка очи и я погледна. Никога през живота си не бе виждала толкова изплашен човек. Вдари. каза, че е защото сме обещали и наистина е така. Обещахме. Всички. Ние хлапетата. Стояхме в кръг сред рекичката, която тече през пущинака. Държахме се за ръце и си бяхме срязали дланите с парче стъкло. Все едно, че си играехме на кръвно братство, само че всичко беше наистина. Той вдигна длани пред одра и тя забеляза сред всяка от тях по няколко успоредни бледи чертички, може би белези. Безброй пъти го бе държала за ръката, за двете ръце. Ала никога не бе обръщала внимание на белезите. Вярно, бяха едва забележими, но все пак. Ами забавата? Онази забава. Не първата, на която ги запознаха, макар че втората се бе оказала пряко свързана с нея, защото тогава празнуваха успешното приключване на работата по шахтата на черния демон. Всички бяха пияни, и вдигаха шум в духа на най-добрите местни традиции. Може би нямаше чак толкова стръв и злоба, колкото на някои други веселби в Лос Анджелис, защото снимките бяха минали невероятно гладко и целият екип го знаеше. За Одра Филипс нещата вървяха още по-добре, защото се бе влюбила в Уилям Денброу. Как се казваше оная самозвана врачка? Вече не си спомняше, помняше само, че работеше като асистентка на Гримьора. Помнеше как насред забавата момичето си смъкна блузата, отдолу имаше съвсем прозрачен сутиен и се заметна с нея като циганка. Хлапачката беше загряла яко от марихуана и пиене и се захвана да гледа на ръка чак до края на вечерта. Или докато се просна някъде да спи. Одра не помнеше дали предсказанията са били добри или лоши, глупави или умни. Оная е вечер и тя си беше подложила солидно. Но помнеше как по някое време момичето дръпна дланта на Бил до своята и заяви, че са съвършено еднакви, родствени линии на живота. Помнеше още, че взе да ревнува не на шега, докато момичето очертаваше линиите под ланта му с изящно лакирано нокътче. Колко глупава ревност сред штурите филмови кръгове на Лос-Анджелис, където мъжете пляскат жените по задниците също те естествено, както в Нью-Йорк ги потупват по буските. Но в онова докосване имаше нещо интимно и многозначително. Тогава под ланите на Бил нямаше белези бе гледала врачуването с ревнивия поглед на влюбена и за това не се съмняваше в спомена. Не се съмняваше във факта. Каза го на Бил. Той кимна. Права си, тогава ги нямаше. Не мога да се закълна, но мисля, че ги нямаше и с нощи, докато отскочих до плуга и каруцата. Двамата с Ралф пак се бяхме хванали на канадска борба и сигурно щях да забележа. Той се усмихна. Усмивката беше суха, невесела и изплашена. Мисля, че са се появили след обаждането на Майк Хенлан. Това мисля. Бил, това е невъзможно, възрази тя, но пак посегна за цигара. Бил се вглеждаше в дланите си. Стан го направи. Нарязани дланите са с чупено шише от Кока-Кола. Сега си спомням толкова ясно. Той намигна глава към удра и зад стъклата очите му бяха изпълнени с болка и недоумение. Спомням си как блестеше под слънчевите лъчи. Беше от новите прозрачни бутилки. Преди това продаваха Кока-Кола в зелени шишета, помниш ли? Тя поклати глава, но бил не забеляза. Отново се взираше в дланите си. Помня как стано стана последен и взе да се преструва, че уж ще си среже вените, вместо само да надраска дланта. Сигурно просто се правеше на интересен, но аз едва не се хвърлих върху него. Да го спра, защото за една-две секунди изглеждаше напълно сериозен. Бил, не дей, безсилно промълви тя. Този път трябваше да прихване подскачащата запалка с две ръце, като полицайна тренировка по стрелба. Белезите не изникват току така. Или ги има, или ги няма. Значи си ги виждала и друг път. А, това ли намекваш? Те са съвсем бледи, изрече одра по-рязко, отколкото се искаше. Кръвта не течеше, каза той. Стояхме сред водата, недалеч от мястото, където тримата, Седи Кас Брак и Бен Ханском, бяхме направили бента. Да не би да говориш за архитекта. Има ли такъв архитект? Божичко бил, ами че той построи новата сграда на BBC. Тукашните още се карат дали е мечта или пълен провал. Е, не знам дали е същият. Не ми се вярва, но може и да е той. Онзи Бен, когато познавах, много си падаше по строежите. Стояхме там и с дясната ръка се държах за Бев Марш, а с лявата за Ричи Тозир. Стояхме сред водата, като южняшки баптисти, след проповед на открито и помня, че виждах на хоризонта градската водонапорна кула. Изглеждаше бяла като архангелски одежди и всички обещахме, заклехме се, че ако не е свършило, ако някога започне отново, ще се върнем. И пак ще го направим. Ще сложим край. Завинаги. На какво ще сложите край? Изкрещя одра, обзета от внезапна ярост. На какво ще сложите край? Що за глупости ми говориш? Не бих искал да ме пипи -пи питаш. Бил недовърши. По лицето му се разля, като петно някакъв неопределен ужас. Дай една цигара. Тя му подаде пакета. Бил запали. Никога не го бе виждала да пуши. Тогава заеквах. Заекваше ли? Да, тогава. Казваш, че съм бил единственият в Лос-Анджелис, който се осмелявал да говори бавно. Истината е, че не смех да говоря бързо. Не беше осъзнато. Не беше нарочно. Не беше от опит. Всички бивши пелтеци говорят много бавно. Това е един от многото похвати, като, например, да мислиш за средното си име, когато се представяш. Защото за пелтеците съществителните са по-трудни от другите думи, а най-трудно е да изрекат първото си име. Значи си заеквал, повтори тя и лекичко се усмихна. Сякаш бе чула шега, но още не можеше да схване смисъла. До смърта на Джорджи заеквах умерено, каза Бил. Вече започваше да чува собствените си думи раздвоени, сякаш ги делеше безкрайно малка частица от секундата. Продължаваше да ги изговаря гладко, бавно и отмерено, както винаги, но в съзнанието му, думи, като Джорджи, и умерено се застъпваха, превръщаха се в джиджи Джорджи Дж. и умерено. Нали разбираш, случваха ми се много лоши моменти. Най-вече когато ме изпитваха в училище, особено ако знаех отговора и много исках да го кажа. Но обикновено се справях. След смъртта на Джордж стана съвсем зле, а после, някъде около 15-та година, нещата взеха да се оправят посещава гимназията Чивръс в Портланд и там имаше страхотна специалистка по проблемите на говора, мисис Томас. Тя ме научи на разни похвати. Например, да мисля за средното си име преди да изрека на глас «Здрасти, аз съм бил Демброл». Изучавах френски и тя ме посъветва, когато закъсам с някоя дума, да сменям езика. Представи си, както стоиш, повтаряш като развален грамофон. Тъта тази -та книг-ни-кни -кни", и се чувстваш най-големията пак на света – изведнъж преминаваш на френски и от езикът ти просто се лее целивре. Безпогрешен номер. А щом го кажеш на френски, можеш пак да минеш на английски и вече без затруднение произнасяш тази книга. Ако засечеш на буквата С, например в думи като ски, спанак или слама, можеш да я извъфлиш. «Вки», в панак, в Но не заекваш. Всичко това ми помогна, обаче главното беше, че забравих за Дери и всичко станало там защото именно тогава забравих. Когато живеехме в Портланд и учих в Чивръс. Не го забравих изведнъж, но като си припомням сега, трябва да кажа, че стана очудващо бързо. Навярно за не повече от 4 месеца. Заекването и спомените ми чезнаха рамо до рамо. Някой бършеше черната дъска и старите уравнения се губеха от нея. Той допи портокаловия сок. Преди малко, когато заекнах на думата, питаш, трябва да е било за пръв път от 21 години насам. Погледна я, първо белезите, после заекването. Чучуваш ли го? Нарочно го правиш, възрази тя и стръпнала от оплаха. Не, сигурно няма как да те убедя, но е вярно. Заекването е странна работа, одра, зловеща. До някое ниво може дори да не го усещаш. Но го чуваш в съзнанието си. Сякаш част от главата ти изпреварва с част от секундата всичко останало. Или е като уния системи за създаване на ехо ефект, които хлапаците си монтираха в таратайките през 50-те години, звукът от задния високоговорител изостава с частица от секундата след пъпредния. Той стана и неспокойно закрачи из стаята. Изглеждаше уморен и отраз тревога си помисли колко много бе работил през последните 13 години, като че имаше начин да израсне над умерения си талант чрез яростен, почти непрестанен труд. После и хрумна още по-тревожна мисъл и тя се опита да я пропъди, но мисълта не искаше да изчезне. Ами ако всъщност се обадил Ралф Фостър да покани Бил в плуга и каруцата за една табла или канадска борба, ако е позвонил Фреди Файерстун, режисьорът на таванската стая, да сподели някакъв проблем, или ако е било грешка в номера, както се изразяваше жената на доктора от съседната къща, докъде водеха подобни мисли? Ами просто до извода, че цялата тази история с Дари и Майк Хенлан е най-обикновена халюцинация. Предвестник на нервна криза. Но белезите е одра. Как ще обясниш белезите? Той е прав. Нямаше ги. А сега се появиха. Това е истината. Много добре го знаеш. Разкажи ми останалото. Промълви тя. Кой е убил брат ти Джордж? Какво си извършил с онези деца? Какво сте обещали? Той пристъпи към нея коленичи и я хвана за ръцете като старомоден любовник, който се готви да направи предложение. Мисля, че бих могъл да ти разкажа. Тихо изрече Бил. Мисля, че ако истински пожелая, ще мога. Дори и сега си спомням съвсем малко, но заговоря ли веднъж, всичко ще си дойде на място. Усещам как спомените очакват да се родят. Те са като дъждовни облаци. Само, че дъждът ще е много мръсен. След такъв дъжд ще поникнат чудовищни растения. Навярно ще мога да издържа това, когато застана до другите. Те знаят ли? Май каза, че им се обадил. Според него ще дойдат всички, освен може би Стан. Гласът му звучал някак странно. За мен всичко звучи странно. Много ме плашиш, Бил. Извинявай, каза той и я целуна. Сякаш я целуваше напълно непознат мъж. Тя изведнъж намрази онзи майк Хенлан. Смятах, че трябва да обясня доколкото мога. Смятах, че така ще е по-добре, отколкото да се измъкна потъмно. Навярно, някой от другите ще сторят точно това, но така или иначе, трябва да замина. И вярвам, че Стан ще е там, независимо колко странно е звучал гласът му а може би мисля така просто, защото не мога да си представя, че няма да замина. Заради брат ти, бил бавно поклати глава. Мога и да потвърдя, но ще те излъжа. Обичах го. Знам колко странно изглежда, след като казах, че от 20 години не съм се сещал за него, но страхотно обичах това хлапе. Той се усмихна леко. Беше голям досадник, но го обичах. Разбираш ли? Одра имаше по-малка сестра, затова кимна без колебание. Разбирам, но не е заради Джордж. Не мога да го обясня. Чувствам се. Бил хвърли поглед към утринната мъгла зад прозореца. Чувствам се като птица на есен, която знае. Просто знае, че трябва да отлети. Това е инстинкт. Скъпа. А мисля, че инстинктът е железният скелет под всички наши заблуди, че имаме свободна воля. С някои неща просто не можеш да се бориш, освен ако решиш да вратнеш кранчето на газовата печка, да налапаш пушката или да тръгнеш на дълга разходка от въдкея. Не можеш да откажеш избора, защото няма избор. Нищо не можеш да промениш, както не можеш да застанеш на бейсболната площадка с бухалка в ръка и да чакаш топката да те удари. Трябва да замина. Онова обещание. То е заседнало в главата ми като рибарска кука. Тя стана и боязливо пристъпи към него. Чувстваше се невероятно крехка, сякаш всеки миг бе готова да се прекърши. Положи ръка на рамото му и той обърна глава. Тогава вземи и мен. Чувството на ужас което се изписа по лицето му, не ужас от нея, а за нея, бе толкова очевидно, че тя неволно отстъпи и за пръв път изпита истински страх. Не е, каза той. Не мисли за това. Одра. Изобщо не си мисли. Да не си припарила на по-малко от 5000 км от Дери. Мисля, че през близките две седмици Дери ще бъде нездравословно място. Ще си стоиш тук, ще работиш и ще ме извиниш пред когото трябва. А сега обещай. Трябва ли да обещая? Запита тя, като го гледаше право в очите. Трябва ли, Бил? Одра. Трябва ли? Ти си дал обещание и виж до къде стигаш. Аз тебе и аз, защото съм твоя жена и те обичам. Масивните му китки болезнено се впиха в раменете й. Обещай ми. Обещай. Оп, бъбъ. И тук Одра не издържа. Нямаше сили да изтърпи тая пречупена дума, която се мяташе и с устата му, като риба върху харпун. Обещавам добре. Обещавам. Тя се разплака. Доволен ли си сега? Господи! Луд си, цялата тази история е лудост, но обещавам. Той я прегърна през раменете и я отведе до леглото. Донесе чаша Бренди. Тя пие на малко и постепенно започна да се опомня. Кога ще заминеш? Днес, каза той. С Конкорд. За е късничко, но с колата ще стигна до летище Хитроу, тъкмо на време. Фреди искаше след обед да съм на снимките. Ти започваш по-рано, значи нищо не ти е известно, нали разбираш? Тя кимна неуверено. Още преди да се вдигне шум, вече ще бъда в Нью Йорк. Ако нямам проблеми с прехвърлянето, при вечер ПП пристигам в Дери. И кога ще те видя пак? Тихо запита тя. Бил я прегърна с всичка сила, но не отговори на въпроса. Дери. Първа интерлюдия. Колко ли човешки очи са хвърляли година по година мимолетни погледи към своята потайна анатомия? Клайв Баркър. Кървави книги. Приведеният по-долу отказ, както и всички други откази под заглавие «Интерлюдия», е взет от ръкописа на Майкъл Хенланд Дери. Забранена история на града. Всъщност, това е серия на публикувани записки и придружаващи ги ръкописни пояснения, които силно напомнят личен дневник. Открити в хранилището на Общинската библиотека в Дъри. Заглавието е взето от корицата на папката, в която са лежали документите до сегашната им публикация. Самият автор обаче неведнъж споменава в записките си за този труд и по друго название. Дери – поглед през задната порта на Ада. Можем да предположим, че мистер Хенлан сериозно е възнамерявал да публикува резултатите от своите проучвания. 2 януари 1985 може ли цял град да бъде обитаван от призраци? Както понякога се говори за къщи с призраци или ако трябва да употребим многозначителната английска дума – хонтът. Не само една отделна къща в този град, нито пък на една отделна улица или отделно баскетболно игрище в някоя малка градинка, където по зале слънце голият железен обрач стърчи като загадъчен инструмент за кървави мъчения, не даже един отделен квартал, а всичко. Целият град. Възможно ли е? Слушайте. хоунтът, често посещаван от призраци или духове, и с на Фънк и Огналс. Хоунтинг опорит спомен. Нещо, което трудно се забравя, същите двама приятели. Тухонт, често се появявам или завръщам, особено като призрак, но я чуете по-нататък. Често посещавано място. Курорт, жилище, сборище. Разбира се, курсивът е мой. И още едно значение. То, както и предишното, е съществително и тъкмо от него най-много се боя. Място за хранене на животни може би като животните, които пребиха Ейдриан Мелан, а после го хвърлиха от моста, или като животното, което е чакало под моста. Място за хранене на животни. Какво животно се храни в Дери? Какво животно се храни от Дери? Знаете ли, даже е някак интересно, не бих и подозирал, че човек може да изпитва такъв страх, какъвто изпитвам след историята с Ейдриан Мелан и все пак да остане жив, дори да работи нормално. Сякаш съм попаднал в книга, а всички знаят, че не бива чак толкова да се страхуваш преди края на книгата, когато незнайният обитател на мрака най-сетне излиза от леговището, за да се нахрани. С тебе, разбира се. С тебе. Но ако е книга, не се я е написали класици на ужаса от ранга на Лавкрафт. Бредбари или по. Нали разбирате? Знам нещичко. Не всичко, но доста. Не съм започнал от онзи септемврийски ден миналата година, когато разгърнах Дериньюс, прочетох показанията на Ануин и осъзнах, че може би пак се завръща клоунът, който уби Джордж Дембро. Всъщност започнах някъде през 1980 година. Мисля, че точно тогава в мен се събуди нещо задрямало отпреди. Нещо, което знаеше, че пак наближава времето на то. Какво се събуди всъщност? Навярно пазачът в душата ми. Или пък гласът на костенурката. Да, склонен съм да повярвам. Знам, че и Бил Дембро би казал същото. Откривах вести за стари ужаси в старите книги. Четях описания на стари жестокости в старите вестници. Непрестанно, все по-силно от ден на ден чувах как в дъното на съзнанието ми шуми като в морска раковина, тътенът на някаква растяща, набъбваща сила. Струваше ми се, че усещам острия озонов мирис на бъдещи мълни. Започнах да водя записки за книга, която едва ли ще доживея да видя написана, и същевременно влачих скучното си ежедневие. До едно определено ниво на съзнанието винаги съм живял и все още живея сред най-нелепи, лудежки ужаси. Над него продължавам да водя простичкия живот на библиотекар в малко градче. Подреждам книги по лавиците, надписвам картони за новите посетители, изключвам проекторите за микрофилми след разсеяни читатели. Шегувам се с Керал Данър, че много ми се ще да преспим заедно. Тя се шегува, че има същото желание и двамата отлично знаем, че тя наистина се шегува а аз не, както знаем, че тя няма да се задържи в глухата провинция, а аз ще си бъда тук, докато умра. Ще подлепвам скъсаните страници на Бизнес Уик. Ще сядам на ежемесечните заседания за планиране на нови покупки с Лула в едната ръка и библиотечен журнал в другата. И ще се събуждам посред нощ си умруци в устата, за да заглуша писъците. Готическите романи дълбоко грешат. Косата ми не е побеляла. Не съм сумнамбул не вмъквам в речта си загадъчни коментари и не нося в джоба на якето си буквена дъщица за спиритични сеанси. Навярно се смея по-рядко и толкос. Може би смехът ми е станал писклив и странен, защото понякога хората ме заглеждат очудено, щом се засмея. Част от мен, онази част, която бил нарича гласът на костенурката, настоява да ги повикам още тази вечер. Но мога ли даже сега да бъда напълно уверен? Искам ли да бъда напълно уверен? Не, разбира се, не. Но, Боже мой, случаят с Ейдриан Мелан толкова прилича на нещастието с Джордж, братчето на Бил Пелтека, през есента на 1957 година. Ако наистина е започнало пак, тогава ще ги повикам. Длъжен съм, но не сега. Както и да го гледам, рано е. Предния път всичко започна бавно и се развихри едва през лятото на 1958 година. Затова чакам, запълвам очакването с безсмислени думи. В този бележник и дълго се взирам в огледалото, където някогашното момче отдавна се е превърнало в непознат мъж. Момчешкото лице беше плахо, мечтателно. Мъжът има лице на банков касиер от калбойски филм, артист, който не получава нито една реплика, само трябва да вдигне ръце и да се прави на оплашен, когато нахълтат кръците. А ако по сценарий се налага лошите момчета да гръмнат някого, той е първият. Все същият стар майк. Може би малко по-облещен, леко подпухнал от недоспиване но това личи само отблизо, като за целувка, например. А вече много отдавна не съм се приближавал чак толкова до когото и да било. Ако ме зърнете случайно, ще си помислите, прекаляваш четенето, нищо повече. Едва ли ще се досетите как отчаяно се бори този човек с кротко лице на банков чиновник, как е напрегнал сили, за да издържи да съхрани разсъдъка си. Ако ми се наложи да позвъня, може да убия някой от тях. Това е едно от нещата, с които се сблъсквам в дългите безсънни нощи, когато лежа под завивките с старомодната си синя пижама. А до мен е нощното шкафче, където слагам очилата си и вечната чаша вода за в случай, че се събудя жаден. Лежа в тъмното, отпивам водата на малки глътки и се питам какво помнят. Помнят ли нещо изобщо? Не знам защо, но твърдо вярвам, че не помнят нищо, защото не е необходимо. Аз съм единственият, който чува гласа на костенурката и си спомня защото единствено станах в дери. И тъй като се разпиляха във всички посоки, те няма как да узнаят, че животът им е тръгнал по една и съща схема. Ако ги върна, ако им покажа схемата. Да, това би могло да убие някой от тях. Би могло да убие всички. Затова отново и отново прелиствам мислите си. Прелиствам тях, опитвам се да ги пресътворя каквито бяха и каквито може би са днес, мъча се да реша кой е най-уязвим, Понякога ми се струва, че ще е Ричи Тозиър попрякор, мръсната уста, ако не греша. Той най-рядко успяваше да избяга от Крис, Хъгинс и Бауърс. Нищо, че Бен беше толкова дебел. Ричи се плашеше най-много от Бауърс. Всички треперехме от него, но и останалите не бяха цвете за мирисане. Ако му се обадя в Калифорния, няма ли тази вест да се превърне за него в някакво страховито завръщане на големите побойници? Двама от гроба, а третият от лудницата, Джуни Пърхил където без нея и до днес. Друг път си мисля, че най-слабият беше Еди. Еди с дебелата власт на майчица и страховитите пристъпи на астма. Бевърли, тя все се правеше на костелив орех, но беше изплашена до смърт, както всички нас. Бил Пелтека, изправен пред ужас, който не ще изчезне когато той метне кълъфа върху пишещата машина. Стан Юрис. Над главите им е надвиснала гилотина, остра като браснач, но колкото повече обмислям, толкова по-твърдо вярвам, че те не подозират за нея. Аз съм човекът с ръка на лоста. Мога да го дръпна, стига само да отворяте в търчето с телефонни номера и да ги набера един по един. Може би няма да се наложи. Вкопчвам се в изтънялата надежда, че съм сбъркал крехките писъци на собствения си боязлив ум с дълбокия, откровен глас на костенурката. С какво разполагам в края на краищата? През юли Мелан. Мъртво дете, намерено на Нибълт Стрит минали октомври още едно в Мемориал парк през декември, малко преди първия сняг. Може да е бил скитник, както твърдят вестниците. Може да е някой луд, който вече е напуснал дери или се е самоубил от погнуса и огризения, както се предполага в някои книги за Джек и Скоромвача. Може би, но дъщеричката на Албрехт бе открита точно срещу онази проклета стара къща на Нибълт Стрит и бе загинала точно като Джордж Дембро преди 27 години. А после момчето на Джонсън, намерено в Мемориал парк с откъснат до коляното крак. Разбира се, сред Мемориал парк стърчи водонапорната кула, а детето бе намерено почти в нейното подножие. Водонапорната кула е нахвърлен камък от пущинака. Пак там Стан Юрис беше видял уния момчета, мъртвите момчета. Знам, всичко може да се окаже просто пошилка и миражи. Може. Или пък съвпадение. Или нещо средно. Някакво злокобно ехо. Възможно ли е? Да. Усещам го тук, в Дари, всичко е възможно. Мисля, че прежното нещо все още е тук, нещото, което се появи през 1957 и 1958 година, което е било тук през 1929 и 1930 година, когато легионът за бяла нравственост опожарил черното петно, което е било тук през 1904, 1905 и началото на 1906 година. Поне до експлозията в стоманолеярната на Киченър. Което е било тук през 1876 и 1877 година. Онова нещо, което се появява на интервали от около 27 години. Понякога идва малко по-рано, понякога малко по-късно, но винаги идва. Колкото по-назад се връщаш, толкова по-трудно откриваш фалшивите нотки, защото източниците постепенно обедняват, празнотите растат и местната история за приличва на проядена от мулци дреха. Но ако знаеш къде и кога да потърсиш, задачата става доста по-лека. Разбирате ли, то винаги се връща. То, Затова, да, мисля, че ще трябва да набера номерата. Мисля, че трябва да бъдем ние. По някаква незнайна причина, именно ние сме били избрани да сложим за винаги край. Каприз на съдбата. Ложка смет. Или пак онази проклета костенурка. Може би тя не само говори, но и заповядва. Не знам, и не вярвам да има значение. Преди всичките тия години бил каза: Костенурката не може да ни помогне, а ако е било вярно тогава, значи е вярно и днес. Спомням си как стояхме сред водата, хванати ръка за ръка, и обещавахме да се върнем, ако всичко започне отново. Стояхме в кръг, почти като древните друиди, длан върху длан, за да се слее кръвта на обещанието. Ритуалът навярно е древен като човечеството. Тъничко чучурче, Забито в дървото на Вселенската мощ, израсло на границата между страната на всичко, което знаем и територията на онова, което подозираме заради приликата. Но ето, че сам взех да се правя на Билденброу, пелтеча и тъпча на място, изреждайки няколко факта и куп неприятни и доста мъгляви предположения, които отред наред стават все по-маниакални. Излишно, безполезно, дори опасно, но е толкова трудно да чакаш събитията тези записки са усилие да проникна отвъд на трапчевите идеи, като разширя собствения си мислен обзор. В края на краищата разказът ми не е само за 6 момчета и едно момиче, все нещастни, все отритнати от връзниците си, които се сблъскаха с кошмара в едно горещо лято, когато Ейзенхалър още беше президент. Ако ви звучи по-добре, това е опит да подръпна фотоапарата, да видя цялото градче, в което почти 53 000 души работят, хранят се, спят, съвокупляват се пазаруват, разхождат се, карат коли, ходят на училище, попадат в затвора и понякога изчезват сред мрака. Искрено вярвам, че за да разбере какво представлява един град, човек трябва да узнае какъв е бил преди. А ако трябва да посоча конкретния ден, когато всичко започна отново, това ще е ранната пролет на 1980 година. Тогава отидох да се срещна с Албърт Карсън, който почина миналото лято, на 91 години след дълъг и достоен за похвала живот. Беше работил като главен общински библиотекар от 1914 до 1960 година, невероятен срок, но той си беше невероятен по природа и смятах, че ако някой знае от кое съчинение да почна проучването на местната история, това ще е Албърт Карсън. Докато му задавах въпросите си, двамата седяхме на верандата и той отговаряше с продран глас. Вече се бореше с рака на гърлото, който след време щеше да го вкара в гроба. Нито една от тия лайнарски драсканици не струва пукната пара. Отлично го знаеш, мътните да те вземат. Откъде да започна тогава? Какво да започнеш за Бога? Проучването на местната история. Историята на Дери. А, добре. Започни от Фрик и Мишо. Те се смятат за най-добри. И след като ги прочета. Да ги прочетеш ли? Божичко, в никакъв случай. Хвърли ги на Буклука. Това ти е първата стъпка. После прочети Бъдинджер. Брансън Бадинджер е бил адски немарлив автор и върховен празноглавец, ако мога да вярвам на онова, което съм чувал на младини, но си личи, че му идвало сърце на място, щом стане дума за Дери. Объркал е почти всички факти, но ги е объркал с чувство, Хенън. Аз се позасмях и Карсън също разтегли в усмивка за грубелите си устни. Доброто му настроение малко ме плашеше. Фонзи миг приличаше на щастлив хищник. Застанал на стража над току-що убита плячка, очаквайки месото да стигне до най-вкусния стадий на разложение, за да пристъпи чак тогава към пиршеството. Като приключиш с Бъдинджер, прочети Айвис, запиши си всички хора, с които е разговарял. Санди Айвис все още е в Мейнски университет. Фолклорист. Като изчетеш какво е написал, иди да го видиш. Покани го на вечеря. Лично аз бих го завел в Оринока, защото там вечерята изглежда безкрайна. Изцеди го. Гледай да напълниш цял бележник с имена и адреси. Иди да говориш с всички старци, които ти посочи. Стига да са живи. Малко сме, но държим ха-ха-ха-ха и събари от тях още имена. До тогава вече ще имаш поле за действие, ако си поне наполовина толкова умен, колкото те мисля. Ако си упорит и обикаляш от човек на човек, ще откриеш доста неща, дето ги няма по книгите и може да откриеш, че с тях по-трудничко се заспива. Дери. Какво дери? Дери не е наред, нали? Наред ли? Запита той с продран шепот: Че кое е наред? Какво означава тази дума? Наред ли са хубавите снимки на Кендаскик по зале слънце от Еди Кой си на лента Кодахром, Седи каква си скорост и бленда? Ако е тъй, значи Дери е наред, защото има купища хубави снимки на града. Наред ли е някакъв тъп комитет от споружени стари моми да настоява за запазване на губернаторския дом или за слагане на паметна плоча пред водонапорната кула? Ако това е наред, то от дери по-наред няма, защото тук е пълно с дърти кранти, дето всеки му се бъркат в работата. Наред ли е оная грозна пластмасова статуя на Пол Бънян пред градския център? Ох, да да можех да докопам един камион на палм и вехтата си за палка, щях да и видя сметката на оная шиба на грозотия, гарантирам ти. Но ако човек има чак толкова разтегливи естетически представи, че да приема пластмасовите статуи, тогава дери е наред. Въпросът е какво означава думата наред? Хенлан. А. И още по-важно, какво не означава. Аз само поклатих глава. Старецът или знаеше, или не. Или щеше да каже, или нямаше. Може би имаш предвид неприятните разкази, които навярно ще чуеш, ако вече не си ги чувал. Винаги има неприятни разкази. Историята на един град е като безредно построен старинен замък, гъмжащ от стаи, стайчки, люкове към пералнята, мансарди и всякакви ексцентрични потайни кътчета да не говорим за някой и друг таен тунел. Тръгнеш ли да проучваш замъка дари? ще откриеш всевъзможни неща. Да, по-късно може да съжаляваш, но ще ги откриеш. А щом се открие нещо, вече няма начин да бъде закрито, нали? Някои стаи са заключени, но има ключове. Има. Очите му проблеснаха насреща ми с старческо лукавство. По някое време може да решиш, че си се натъкнал на най-грозните тайни на Дери. Но винаги се намира още една. И още една и още една. Значи, извинявай, но мисля, че трябва да се прибирам. Днес гърлото съвсем ме изтормози. Време е да си взема лекарството и да дремна. С други думи, ето ти нож, приятелю, ето ти вилица, иди и виж какво ще си отрежеш. Започнах от съчиненията на Фрик и Мишо. Последвах съвета на Карсън и ги хвърлих на буклука, но най-напред ги прочетох. Прав беше дърни писания прочетох историята на Бъдинджър, преписах бележките под линия и тръгнах по дирите им. Тук вече имах известен успех, но трябва да знаете, че бележките под линия са странни твари, като пътечки, които се вият из дива непокорна страна. Разделят се, пак се разделят. Непрестанно рискуваш да свърнеш по грешен път, който те отпраща или след капинаци, или към коварни тресавища. Срещнеш ли бележка под линия, каза ни веднъж преподавателят по библиотечно дело, смажи и главата преди да се е размножила. Те наистина се размножават и понякога излиза нещо свясно. Но според мен най-често се раждат изроди. Бележките на Бъдинджер в високопарно написаната му история на Стария Дери, издателство на Мейнски университет, 1950, се лутат из вековна камара от забравени книги, прашни докторски дисертации по история и фолклор статии в отдавна изчезнали списания и умопобъркващи купища общински отчети и летописи. Разговорите ми с Санди Айвис бяха по-интересни. От време на време източниците му се кръстосваха с тези на Бъдинджър, но нищо повече. Айвис бе пожертвал значителна част от живота си, за да събира устни предания. Празни приказки, друго яче казано, почти дословно. Брансън Бъдинджър несъмнено би сметнал подобен похват за унижение. През 1963 66 година Айвис бе написал поредица статии за Дери. Когато започнах изследванията си, повечето му някогашни събеседници бяха починали, но имаха синове, дъщери, племенници, братовчеди. А разбира се, една от големите истини на света е следната. Починали някой стар кореняк, на негово място неизменно идва друг. Интересните разкази не умират. Винаги се предават от човек на човек. Минах през безброй веранди и дворчета, изпих безброй чаши чай, бира блек лейбъл, домашно пиво, домашно билково пиво, чешмяна вода, изворна вода. И слушах безброй истории и през цялото време касетофонът ми работеше. Бъдинджер и Айвис единодушно твърдят, че първоначалната група бели заселници е наброявала около 300 души. Били са англичани. Имали грамота за заселване и били официално известни под името група Дери. Отредените им земи заемали територията на днешния Дери, значителна част от Ньюпорт и къщета от съседните землища. А през 1741 г. всички жители на Дери изчезнали безследно. През юни все още били там, населението на общината наброявало около 340 човека, но през октомври вече нямало никого. Дървените къщички на сълцето останали пусти. Една от тях, приблизително там, където днес се пресичат Уичами и Джаксън Стрийт, била изгоряла до основи. В съчинението си Мишо твърди категорично, че всички заселници са били изклани от индианците, но за подобна идея няма никакви основания, ако не се брои изгорялата къща. Най-вероятно пожарът се дължи на нечия забравена печка. Индианско нападение. Едва ли не са останали нито кости, нито трупове. Наводнение не е имало през онази година. Болест. Нито дума за епидемия в съседните градчета. Те просто изчезнали. Всички. 340 души. Безследно. Доколкото знам, единственият що годе сходен случай е изчезването на колонистите от Роунок Айланд в щата Вирджиния. За него знае всеки първолак в страната, но кой е чувал за изчезването в Дери? Никой, дори тукашните жители. Разпитах неколци на, на гимназисти, които задължително изучават историята на Мейн и се оказа, че нито един не знае за случая. После разрових справочника Мейн някога и сега. Вътре има над 40 параграфа за Дери, свързани главно с разцвета на дърводобивната промишленост. Нито дума за изчезването на първите заселници. И все пак това. Как да го нарека? Това безмълвие също подсказва нещичко. Някаква безмълвна завеса за булва, част от тукашното минало. Ала въпреки всичко хората продължават да говорят. Навярно няма сила, която да им запуши устата. Но човек трябва да слуша старателно. А това е рядко умение. Лаская се с мисълта, че съм го развил през последните 4 години. Нормално след толкова тренировки. Иначе би трябвало да призная, че Хич не ме бива за тая работа. Един старец ми разказа как жена му чувала гласове от канала на Кухненската Мивка три седмици преди смъртта на дъщеря им. Било е в началото на зимата на 1950 и 758 58 година. Това момиче беше една от първите жертви на убийствената вълна, която започна с Джордж Демброу, и продължи чак до следващото лято. Сумът и гласове били и всички барборели едновременно, каза ми той. Имаше бензиностанция на Канзас стрит и докато разговаряхме, от време на време, излизаше с бавна, накуцваща походка да налее бензин, да провери маслото на някоя кола или да забърше стъклата. Жената загубила ума и дума от страх, ама веднага им отговорила. Навела се над мивката, тъй разправяше и креснала вътре. Кои сте, да ви дяволите вземат? Как се казвате? И всичките унес гласове отвърнали, стонове, бъбрене, вой, крясъци, писъци, смях, и да да знам какво още. Жената разправяше, че рекли онои, дето го рекал обладаният от бяс на Исуса, името ни е Легион. Та и рекли. той цели две години, не посмя да припари до мивката. А пък аз през тия две години превивах тука гърбина по 20 часа на ден, след той се прибирах да мия гадните чинии. Човекът беше на 72-3 години, облечен в излинял сив работен комбинезон. Цели потоци от бръчки строяха край ъгълчетата на очите и устните му. Пиеше пепси от автомата край вратата на бензиностанцията. Сигур вече си мислите, че съм по-смахнат от дървеница, каза той. Обаче ще ви река и още нещо, само я изключете тая чудесия. Изключих касетофона, усмихнах се и казах, след разказите, които съм чувал през последните две години, доста ще трябва да се потите, докато повярвам, че сте луд. Той също се усмихна, но очите му бяха мрачни. Една вечер миех чиниите, както винаги. Беше през есента на 58, след края на голямата дъндания. Жената спеше на горния етаж. Бети беше едничкото чедо, което ни даде Господ, и откакто я убиха, жена ми прекарваше почти цялото си време в сън. Както и да е дръпна хаза за пошалката и водата взе да изтича от мивката. Нали знаете какъв звук? Издава сапунената вода, като се стича в канала. Един такъв смучещ шум. Точно тъй шумеше, ама аз не обръщах внимание. Само си мислех, че трябва да нацепя под палки в бараката, и тък му, когато звукът взе да затихва, чух дъщеря си нейде долу. Чух бети ти нейде долу, и с уния проклети тръби. Смееше се. Беше нейде долу, и с мрака и се смееше. Само, че, ако се повслуша човек, май звучеше като писъци. Или пък едното и другото. Пищеше и се смееше долу и с тръбите. Друг път не бях чувал такова нещо. Може да съм си въобразявал но не ми се вярва. Той ме погледна и аз отвърнах на погледа му. Мътната светлина, падаща през зацапаните стъкла, го отрупваше с товара на годините и той изглеждаше по-стар от матусъл. Спомням си какъв студ ме прониза в онзи миг. Какъв невероятен студ. Да не мислите, че ви бодалкам. Запитаме старецът, който през 1957 година навярно е бил около 45 годишен и комуто Господ бе дала една едничка дъщеря на име Бети Рипсъм. Малко след коледата на оная страшна година, трупът на Бети бе открит в покрайнините на Джаксън Стрит. Замръзнал и изкормен. Не, отвърнах аз. Не мисля, че ме бодалката мистер Рипсъм. И говорите искрено. Промърмори той с очудване. По лицето ви познавам. Мисля, че се канеше да ми каже още нещо. Но в това време една кола пресече опънатия пред помпите Маркуч и звънчето зад нас рязко издрънка. Двамата подскочихме, а аз дори тихичко изписках. Рипсам стана и закоцука към колата, бършейки ръце с топка парцали. Когато се върна, той ме изгледа тъй, сякаш бях някакъв натрапник, нахълтал току-що от улицата. Сбогувах се и си тръгнах. Бадижър и Айвис са единодушни и по друг въпрос. В дари нещата наистина не са наред и никога не са били. За последен път се видях с Албърт Карсън само месец преди смъртта му. Гърлото му съвсем се беше влушило и той едва говореше с глух, свистящ шепот. Още ли се каниш да пишеш история на Дери, Хенлан? Да, още ми се върти тая муха из главата. Отвърнах аз. Но, разбира се, изобщо нямах намерение да пише история на градчето в истинския смисъл на думата. И мисля, че старецът беше наясно. Ще ти отнеме 20 години, прошепна той, и никой няма да я прочете. Никой няма да иска да я прочете. Зарежи, Хенлан. Той помълча, сетне добави. Знаеш, че Бъдинджер се самоуби. Знаех, разбира се, но само защото хората обичат да приказват, а аз се бях наумил да слушам. В Дериниус споменаваха само за нещастно падане и не лъжиха. Брансън Бъдинджер наистина бе паднал. Просто бяха пропуснали да споменат, че е паднал от табуретка в килера си и по времето на нещастието е имал примка около врата. Знаеш ли за цикъла? Трепнах и се вторачих в Карсън. О, да, прошепна той. Известно ми е. През 26 или 27 години. Бъдинджер също знаеше. Както и мнозина от старите кореняци, макар че няма да обелят и думица от това, дори ако ги накъркаш до смърт. Зарежи Хенлан. Той протегна ръка, съсухрена като птича лапка. Стиснаме за китката и аз усетих жешкия полах на рака, който се бе развихрил и безнееше из тялото му, разяждайки всичко, което му се ослади, не че имаше кой знае какво за разяждане. От Албърт Карсън бе останал кажи речи само скелетът. Майкъл не дей да се забъркваш. В дери има неща, които хапят. Зарежи, зарежи. Не мога, пази се тогава, каза той. Изведнъж от полумъртвото старческо лице ме погледнаха огромни и изплашени детски очи. Пази се, Дери, моят роден град, носещ името на графство в Ирландия. Дери, роден съм тук, в Общинската болница. Учих в Общинското начално училище. Преминах в прогимназията на 9-та улица. После в гимназията. След това учих в Мейнски университет, не е в Дери, ама си е тукачка, както казват кореняците, и се върнах веднага след завършването. Тук, в общинската библиотека на Дери. Аз съм дребен човек, от дребно градче, с дребен живот, един от милионите. Но, но, през 1851 година група Дърво се качи открили останките на друга група, която била блокирана от снеговете и презимувала в лагера си по горното течение на Кендаскик, до сами мястото, което децата все още наричат Пущинака. Били девет души, всички накълцани на парчета. Търкаляли се глави. Да не говорим за ръце, някой и друг крак. А на една от стените на колибата бил закован човешки пенис. Но през 1851 г. Джон Марксън отровил цялото си семейство, а после подредил труповете в кръг, седнал на средата и изял цяла бяла мухоморка пред смъртните му страдания навярно са били непоносими. Градският полицай, който го открил, написал в отчета си, как отначало помислил, че трупът му се хили. Споменал за ужасната бяла усмивка на Марксън. Всъщност, устата му била пълна със смъртоносната гъба Марксън, е продължавал да дъвче дори когато чудовищните болки на мускулните спазми са раздирали тялото му. Но, на Великден през 1906 г. собствениците на стоманолеярната Киченър Днес на нейно място има новичка, пешеходна зона и търговски център, организирали валигденски лов на яйца за всички добри деца от дери. Ловът се състоял в огромната сграда на стоманолеярната. Опасните зони били заградени и мнозина работници поели грижата да пазят да не би някое палаво момченце или момиченце да се промъкне на експедиция под загражденията. Изостаналата част от фабриката били укрити 500 шоколадови яйца омотани с пъстри панделки. Според Бадинджер на всяко от тия яйца се е падало поне по едно дете. С весели крясъци, смях и възклицания децата търчали и с неделното безмълвие на стоманолеярната, откривали яйцата под гигантските тигли, в чекмеджетата на управителя, между грамадните ръждиви запчатки, в леярските кълъпи на третия етаж. На старите фотографии тия кълъпи напомнят чашки от някаква великанска кухня. Три поколения от рода Киченър се били събрали да гледат веселото буйство, и да раздадат наградите след края на Лува, който трябвало да приключи точно в 4 следобед, независимо дали са открити всички яйца или не, но краят настъпил 45 минути по-рано. В 3:15 стоманолеярната избухнала. До зале слънце от руините били извлечени 72 трупа. Окончателният брой на жертвите достигнал 102 души. 88 от загиналите били деца. Следващата сряда, докато вцепененият и смълчан град още не можел да се опомни от трагедията, Една жена, открила сред клоните на ябълката в задния си двор главата на 9-годишния Робърт Дуей. По зъбите на момчето имало шоколад, а по косата му кръв той бил последната известна жертва. Осем деца и един възрастен изчезнали безследно. Тази най-страшна трагедия в историята на Дери по-страшна дори от пожара в черното пятно през 1930 година, си останала завинаги необяснена. По време на експлозията и четирите пещи са били изгасени. Не просто спрени а именно изгасени. Но броят на убийствата в Дери е 6 пъти по-голям, отколкото в което и да било подобно градче на Нова Англия. Беше ми толкова трудно да повярвам в първоначалните си изводи по въпроса, че прибегнах към помощта на един от гимназиалните учители по математика, който по цял ден кисне или пред компютъра, или тук, в библиотеката. Той дори придвижи нещата на много по-високо ниво на компютърджия, само воля му дай включи в така наречената статистическа извадка още десетина градчета и ми представи компютърна графика, където дари стърчеше като уродлив пръст. Тукашният народ май е доста избухлив, мистер Хенлан, бе единственият му коментар. Премълчах. Ако си бях отворил устата, можех да му кажа, че нещо в Дери Май е доста избухливо. Тук, в Дери, ежегодно изчезват безследно и без никакво обяснение от 40 до 60 деца. Повечето са на юношеска възраст. Смята се, че просто бягат от къщи. Кой знае, може някой наистина да се избягали. А през години, които Албърт Карсън несъмнено би нарекал години на цикъла, броят на изчезналите излита главоломно нагоре. Например, през 1930 годината на пожара в черното петно. От Дери са изчезнали над 170 деца. А не забравяйте, че става дума само за случаите, когато полицията е била известена и трябвало да отрази происшествието. Нищо чудно, заяви сегашният полицейски шеф, когато му показах статистиката. Било е по време на депресията. Сигурно на повечето от тях им е писнало да нагъват картофена супа или да си лягат гладни и са хванали пътя с надеждата за нещо по-добро. През 1958 година в Дари е било съобщено за изчезването на 127 деца на възраст от 3 до 19 години. Имало ли е депресия през 1958? Запитах аз полицейския шеф Радмейкър. Не, каза той. Но хората непрестанно се местят насам на там, Хенлан. А децата пък съвсем не ги свърта на едно място. Приберат се по-късничко след среща, скарат се с техните и хайде, запрашват на някъде. Показах му снимката на Чат Лоу отпечатана в Дери Нюс през април 1958. Мислите ли, че и той е избягал след скарване с родителите си заради закъснение подир среща Радмейкър? По време на изчезването си момчето е било едва на три годинки и половина. Радмейкър ме изгледа кисело и заяви, ме му било много приятно да беседва с мен, но си имала работа, тъй че ако нямало какво повече да кажа. Тръгнах си. Хонтът, Хоунтинг, хонт. Често посещаван от призраци или духове, като канал под мивката. Често се появявам или завръщам. Например, през 25, 26 или 27 години. Място за хранене на животни, като в случаите с Джордж Демброу, Ейдриан Мелън, Бети Рипсъм, дъщеричката на Албрехт, момченцето на Джонсън. Място за хранене на животни. Да, това значение често посещава главата ми. Случи ли се още нещо, каквото и да било още им се обадя? Длъжен съм. А за сега съм на е с предположенията, безпокойството и спомените. Проклетите ми спомени. О, и още нещо. Имам си този бележник, нали? Моята стена наплача. Ето ме, седя и ръката ми се тресете и силно, че едва разчитам какво пише, седя в опустялата библиотека след края на работното време. Вслушвам се в тихото шумолене сред сенчестите рафтове. Взирам се в сенките, хвърлени от жълтаникавите лампи, за да се уверя, че не помръдват, че не се променят. Ето ме, седя до телефона. Полагам свободната си ръка върху него. Плъзгам я надолу, докосвам дупчиците в шайбата, които могат да ме свържат с всеки един от старите ми приятели. Заедно слязохме надълбоко. Заедно слязохме в мрака. Ще се завърнем ли от мрака, ако слезем отново? Не вярвам. Моля те, Господи, нека не се налага да ги повикам. Моля те, Господи. Втора част. Юни 1958 година. Повърхността ми съм самият аз. Под нея, знай, заровена е младост. Корени. Всеки има корени. Уилям Карлс Уилямс. Патърсън. Понякога се чудя, що да сторя. Лекарство няма против лятна скръп. Еди Кочран. Четвърта глава. Падането на Бенханском. Едно. Около 23. 45 стюардесата, обслужваща първа класа на полета от омаха за Чикаго полет 41 на United Airlines, и живява страхотно потресение. За няколко секунди и се струва, че мъжът от кресло, а едно е умрял. Още когато човекът се качи на борда в омаха, тя си помисли Олеле, стояще си имам неприятности. На святкал се е като лорд, вонята на уиски наоколо му я накара неволно да си помисли за прашното облаче, което винаги обкръжава пиклен, мръсното момченце от комиксовата поредица в стъчетата. Изнервяше я мисълта за първата обиколка на салона когато се разнасят напитките. Беше сигурна, че онзи човек ще поиска алкохол. Навярно двойна порция. И тогава трябваше да решава дали да му даде или не. А за още по-весело, тая вечер по целия маршрут имаше грамотевична буря и стюардесата не се съмняваше, че по някое време стройният мъж, облечен с джинси и карира на риза, ще почне да повръща. Но ето, че настава времето за първата обиколка и когато стига до него, Човекът най-любезно си поръчва само чаша газирана вода. Лампичката над креслото му не светва нито веднъж и стюардесата скоро го забравя, защото си има доста работа. Полетът е от ония, който бързаш да забравиш веднага след кацането. От ония, когато сама почваш да се питаш, стига да имаш време. Дали всичко ще свърши благополучно за теб? Полет 41 лакатоши сред трясъци и чудовищни мълни, като опитен скиор по писта за гигантски слалом. Въздушните течения непрестанно подмятат самолета. Пътниците надават неволни възклицания и подхвърлят нервни шеги с светкавиците, които припламват наоколо сред мрачните облачни грамади. Мамо, да не би Господ да прави снимки на ангелите!, пита едно малко момченце и прежелтялата му майка избухва в треперлив смях. Първата обиколка из салона се оказва и последна за вечерта. Около 20 минути след излитането надписът Затегнете коланите светва отново и вече не изгасва до края на полета. Независимо от това, стюардесите остават на пътеката, лампичките за повикване светват една подир друга, като нани с фойерверки. Ралф е заед тази вечер. Подхвърля старшата стюардеса, докато се разминават по пътеката. Старшата се завръща към туристическия салон с нов запас книжни турбички. Тия думи са шеговита парола. Ралф винаги е зает при неспокоен полет. Самолетът се люшва, някой подвиква тихичко, стюардесата се завърта, протяга ръка, да се хване за нещо и среща изцъкления безжизнен поглед на човека от кресло А1. О, Боже мой, умряла е, мисли си тя, толкова пиене преди полета. После друсането. сърцето му. Изплашен до смърт. Очите на стройния мъж гледат към нея, но не я виждат. Не помръдват. Изцъклени са. Няма съмнение, това се очи на мъртвец. Стюардесата извръща глава, за да не вижда този ужасен поглед. Сърцето й блъска в гърлото до премала, тя се пита какво да стори, как да се справи с положението и благодари на Бога, че поне креслото до стройния мъж е свободно. Няма съсед, който да се разпищи и да вдигне паника. Решава, че трябва да уведоми най-напред старшата стюардеса, а след това и пилотите. Те сигурно ще могат да го завият с одеяло и да му затворят очите. Пилотът няма да изключва надписа за коланите, дори ако времето се оправи, тъй, че никой няма да идва напред към туалетната а когато дойде време за слизане, другите пътници ще си помислят, че човекът просто е заспал. Тези мисли прелитат през главата и за секунда, и тя се обръща, за да го погледне още веднъж. Изцъклените мъртвешки очи отново се впиват в нейните. После трупът посяга към чашата си и отпива глътка газирана вода. Точно в този миг самолетът отново подскача, килва се настрани и тихият изненадан писък на стюардесата заглъхва сред нестройния хор от тревожни викове. Очите на човека помръдват. Съвсем мъничко, но достатъчно, за да проличи, че е жив и я вижда. Я виж ти, мисли си тя. Когато се качваше, реших, че е към 55 годишен, но всъщност е много по-млад, въпреки прошарената коса. Тя пристъпва към него, макар че чува зад гърба си нетърпеливия звън на повикванията. Тази вечер Ралф наистина е много зает. След половин час, когато кацнат без происшествие на летище Охер, стюардесите ще изхвърлят над 70 книжни турбички. Наред ли е всичко, сър? Усмихнато пита тя. Усеща усмивката си някак фалшива, нереална. Всичко е за чудо и приказ, отговаря стройният мъж. Тя поглежда бордната карта, забодена в процепа на гърба на облегалката и прочита името му. Ханско. За чудо и приказ. Но тая вечер малко подрусва, нали? Мисля, че си имате доста работа. Не се грижете за мен. Аз съм по лицето му изплува зловеща усмивка, която неволно навява мисълта за дрипаво плашило, разлюляно от ноемврийския вятър. Аз съм за чудо и приказ, изглеждахте. Мъртъв, малко позамаян. Мислех си за старите времена, каза той. Едва тази вечер осъзнах, че наистина съществуват стари времена. Поне що се отнася до мен. Сигналите за повикване продължават да звънят. Стюардеса, моля ви, нервно подвиква някой. Е, ако сте съвсем сигурен, че всичко е наред, Спомнях си за бента, който изградих с неколци на приятели, казва Бен Ханском. Навярно са били първите истински приятели през живота ми. Те вече встрояха бента, когато аз. Той млъква изненадано, после се размива. Смехът е искрен, почти безгрижен момчешки смях звучи невероятно странно сред този подскачещ, разлюлян самолет. Когато им се изтърсих на главите, точно това сторих, почти в буквалния смисъл на думата. Както и да е, хич не ги биваше по бентовете. Добре си спомням. Стюардеса, извинете ме, сър, трябва пак да обиколя пътниците. Разбира се, че трябва. Тя изтичва назад, доволна, че се е откъснала от погледа. Този мъртвешки, почти хипнотичен поглед. Бен Ханском извива глава към прозорчето и надниква навън. Мълнии прорязват огромните буреносни облаци на 15 км вляво от самолета. В серията проблясъци мъглявите грамади приличат на чудовищни прозрачни мозъци, изпълнени с лоши мисли. Той опипва джоба на сакото си. Но сребърните долари са изчезнали. Вече са в джоба на Рикили. Изведнъж го обзема съжаление, че не е запазил поне единия. Би могъл да му потряб. Разбира се, човек може да отскочи до най-близката банка. Стига да не се друса на 8 км височина и да си набави шепа сребърни долари, но едва ли би се получило нещо свясно с тия калпави медни сандвичи, които правителството пробутва напоследък вместо истински монети а за върколаци, вампири и всякакви други твари, които се прокрадват под звездните лъчи, е нужно сребро. Истинско, честно сребро. За да спреш чудовището, ти трябва сребро. Трябва ти. Той затваря очи. Звънчетата изпълват въздуха в салона. Самолетът се люшка, подскача, пропада и въздухът е пълен с звънчета. Звънчета ли? Не, звънци. Това е звънец, последен звънец, най-важният от всички звънци, очакван почти цяла година след като скуката замени интереса на първите училищни дни, а това винаги става към края на първата седмица. Последен звънец, онзи, който отново дарява свободата, най-върховният от всички звънци. Бен Ханском седи в първокласното си кресло, увиснал на 8000 метра височина, извърнал е лице към прозорчето и усеща как стената на времето изведнъж изтънява. Започнала е някаква страховито омайна перисталтика. Мили Боже, мисли си той, поглъщаме собственото ми минало. Мълните хвърлят пресекливи от по лицето му и макар, че той не знае, денят току-що се е сменил. Над мрачните и бурни равнини на Западен Илиной с 28 май 1985 г. се е превърнал в 29 май. Долу изнорените от сейдбата фермери спят като мъртви и в главите им се лее игривият живак на сънищата, а кой знае какви твари се раздвижват из хамбарите, мазетата и нивите им докато мълнията препуска в небето и говори с грамотевичен глас. Никой не знае. Хората само усещат, че в нощта се е развихрила непреодолима мощ и въздухът е обезумял от безбройните волтове на бурята. Но на 8000 метра височина отеква звънец, докато самолетът се изтръгва от облаците и изравнява полета. Отеква звънец. Последният звънец отекваше съня на Бенханском. И в съня му стената между минало и настояще изчезва окончателно и той рухва назад през годините като човек, който пропада в бездънен кладенец. Може би това бе Уелсовият пътешественик във времето, и той пада с пречупена желязна скоба в ръката надолу, надолу към царството на морлоците, където машините тътнат неспирно сред мрачни тунели. Годината е 1981, 1977, 1969, и изведнъж. Той се озова там през юни 1958. Навсякъде се разлива ярко лятно слънце и зад сънливите клепачи зениците на Бенханском се свиват по заповед от сънуващия мозък, който не вижда надвисналата над западен или ной а слънчевия блясък на юнския ден в Дери, щат Мейн, преди 27 години. Звънец. Последен звънец. Училище. Училището. Училището. Две. Свърши. Пронизителният звън се разля отгоре до долу по коридорите на тухлената училищна сграда на Джаксън Стрит и при този звук пътокласниците около Бенханском нададоха спонтанен възторжен рев. А мисис Дъглас, известна като най-строгата учителка, не се и опита да ги усмири. Може би разбираше, че е невъзможно. Деца подвикна тя, когато възгласите взеха да стихват. Ще ме изслушате ли само още минутка? Из класната стая се надигна развълнувана гълчава, примесена с някой и друг стон. Мисис Дъглас държеше бележниците им. Ох, дано да мина, изчуролика Сали Мюлер на Бев марш от съседната редица. Сали беше умна, хубавичка и пъргава. Бев също беше хубава, но този следобед в нея нямаше и капчица оживление, макар да бе последният учебен ден. Седеше с наведена глава и унило се взираше в гуменките си. На бузата още личеше жълтеникава следа от стара синина. Не ми пука дали ще мина или не, каза Бев. Сали и сумтя. Възпитаните госпожици не употребяват подобни изрази. После тя се завъртя към Грета Бауи. Бен си помисли: Ако не беше вярно, Сали изобщо не би разменила и думица с Бевърли, ако не беше толкова развълнувана от края на учебната година. Сали Мюллер и Грета Бали бяха от богати семейства с къщи на Западен Бродуей, а Бев идваше на училище от района на мизерните жилищни блокове в края на главната улица. Между двата квартала имаше не повече от половин час път, но дори хлапе, като Бен знаеше, че истинското разстояние е колкото от земята до Плутон. Стигаше само да погледне шефтиния половер на Бевърли, протритите гуменки и прекалено широката пола, подарена вероятно от армията на спасението, за да усетиш каква пропаст ги дели. И все пак Бен харесваше Бевърли. Много я харесваше. Сали и Грета носиха хубави дрехи. Сигурно всеки месец ходеха да си къдрят косата или да я навиват. Или кой знае още какво, но това не променеше главното. Даже и всеки ден да си навиваха косата, пак щяха да си останат превзети глупачки. За него Бевърли беше по-мила и много по-хубава, макар че и за милион години не би събрал смелостта да й го каже. Ала понякога, сред зимните студове, когато денят вън е и сънен като свит на кълбо котарак, когато мисис Дъглас дудне нещо по математика. Как се делят дълги числа или как се събират дроби чрез привеждане към общ знаменател, или чете въпроси от сияйните мостове, или говори за калаените залежи в Парагвай в такива дни, когато училището сякаш никога няма да свърши, пък и по-добре, защото навън е само киша. В такива дни Бен понякога извиваше очи, за да зърне кредешком лицето на Бевърли и в сърцето му се впиваше отчаяна болка, а в същото време му ставаше някак леко и светло. Навярно си падаше по нея или пък направо беше влюбен, и за това винаги си мислеше за Бевърли, когато Пенгуин спееха по радиото «Земен ангел. Мила моя, скъпа, обичам те навеки. Да, не ще и дума, че беше глупаво, сополиво като носна кърпа, но можеше да си го позволи, защото никога нямаше да й каже. Навярно на дебелите момчета бе разрешено да обичат само дълбоко в душата си. Ако кажеше някому какво чувства, не че имаше с кого да го сподели, онзи сигурно би се смял до припадък. А ако кажеше на Беверли, тя или също би се разсмяла. Лошо, или би надала възглас на отвращение. Още по-лошо. А сега, моля, идвайте веднага, щом си чуете името. Пол Андерсън. Карла Бордо. Грета Бауи. Калвин Кларк. Сиси Кларк. Докато Мисис Дъглас четеше имената, петокласниците излизаха напред един по един, с изключение на близнаците Кларк, които, както винаги, вървяха ръка за ръка, приличаха си като две капки вода. Само пшеничнорусите русите им коси бяха с различна дължина и си си носеше рокля, а калвин джинси поемаха бежовите си бележници с националния флаг и клетвата за вярност на предната корица и божията молитва на задната кротичко излизаха от класната стая. И се втурваха през глава по коридора към широко заеналия централен вход. А сетне просто изкачаха навън в лятото и изчезваха. Едни на велосипеди, други с весели подскоци, трети яхваха невидими коне. И се пляскаха по бедрата, за да имитират тропот на копита. Четвърти се прегръщаха през рамо и запяваха по мелодията на националния химн. С очите си видях как славно изгоря колото. Марша Феден, Франк Фрик, Ханско. Той стана, хвърляйки крадешком към Беверли Марш, последен поглед за лятото, поне така си мислеше в момента. И тръгна към катедрата на Мисис Дъглас. 11 годишно хлапе с колкото щата Нью Мексико, натъпкано в отвратително нови джинси, които хвърляха фонтанчета светлина с лъскавите си капси и правеха шуш-шуш-шуш при всяко движение на дебелите му бедра. Ханшът му се полюшваше като на момиче. Коремът му се преплъзваше насам натам. Въпреки горещината Бен, бе навлякал развлачено горнище на Анцук. Почти винаги се обличаше така, защото дълбоко се срамуваше от гърдите си, още от първия учебен ден след коледната вакансия, когато бе дошъл с новата спортна риза, подарък от майка му и бълвоча Хъгинс от 6 клас бе изкряскал. Хей, момчета, я гледайте какво е домъкнал дядо Коледа на Бенханском, чифт големи цици. В онзи ден Бълвоче се смя до изнемогване на собственото си уструми. Смяха се и други, дори няколко момичета. Ако тогава земята пред Бенханском се бе проданила чак до ада, той би скочил в дупката без да обели дума. Или може би стих благодарствен шепот. От тогава ходеше с Ансузи. Имаше четири кафяв, зелен и два сини. Всичките големи и раздърпани. Това бе един от редките случаи, когато успя да се пребори с майка си. Един от малкото моменти на сравнително хрисимото му детство, в които се чувстваше длъжен да предизвиква и да държи на своето. Предполагаше, че би умрял ако в онзи ден бе видял Беверли Марш да се киска заедно с другите. Беше ми много приятно да ти преподавам тази година, Бенджамин, каза мисис Дъглас и му подаде бележника. Благодаря, мисис Дъглас. От дъното на стаята се надигна подигравателен тъничък гласец. Благодаря, мишиш Дъгаш. Разбира се, това беше Хенри Бауърс. Той повтаряше годината и за това учеше в класа на Бен, вместо да е в шести клас при приятелите си Виктор Крис и Балвоча Хагинс. Бен смътно подозираше, че Бауърс пак ще повтаря. При раздаването на бележниците мисис Дъглас го бе прескочила и това вещаеше неприятности. А Бен се тревожеше, защото имаше принос за евентуалното ново повтаряне на Хенри. И Хенри го знаеше. Преди седмица, по време на последните контролни, мисис Дъглас ги подреди на слуки, като вадеше имената им от шапка на катедрата си. Бен се озова на задната редица до Хенри Бауърс. Както винаги закри, слакът тетрадката и се приведе ниско над нея, усещайки някаква неопределена отеха в натиска на чина върху корема му. От време на време близваше молива за вдъхновение. Във вторник контролното беше по математика и към средата на часа от съседната редица долетя шепот. Звучеше тихо, безгрижно и деловито като шепот на стар рецидивист, който предава съобщение по време на затворническа разходка. Дай да препиша. Бен се озърна наляво и срещна черния, яростен поглед на Хенри Бауърс. Хенри беше едро 12 годишно момче. По ръцете и краката му се издуваха мощни селяшки мускули. Баща му, който се славеше като смахнат тип, имаше малка ферма в края на Канзас Стрит, близо до границите с землището на Ньюпорт, и всяка седмица на Хенри му се събираха поне по 30 часа окопаване, плевене, съдене, събиране на камъни, цепене на дърва и събиране на реколтата, стига изобщо да имаше някаква реколта, за страшителната му прическа тип канадска ливада беше толкова къса, че през нея прозираше бялата кожа на скалпа. Отпред я мажеше стубичка брилянтин, която винаги носеше в джоба на джинсите си. И от това косата над челото му напомняше зъбците на моторна косачка. Наоколо му неизменно се носеше мирис на пот и плодова дъвка. На училище идваше с розово мотоциклетно яке с бродиран на гърба орел. Веднъж някакъв четвъртокласник бе проявил неблагоразумието да му се присмее за якето пъргав като невестулка и бърз като пепелянка, Хери се завъртя към дребосъка и го просна с два удара на мазолестия си юмрук. Дребосъкът остана без три предни зъба. Хенри бе изгонен за две седмици от училище. С недооформената, но пламенна надежда на унижените и оскърбените, Бен очакваше да го изключат завинаги. Уви, както винаги, черният гологан не се изгуби. След две седмици, Хенри отново се перчеше в училищния двор с злокобното великолепие на розовото мотоциклетно Яке, а косата му беше наплескана с толкова брилянтин, че сякаш всеки косъм по черепа му крещеше. Вижте ме, синините около подпухналите му очи свидетелстваха, какъв пердах е ял от смахнатия си баща дето се бил в училище. След време следите от побоя избледняха, но полуката си остана завинаги запечатана в главите на децата от дери които трябваше да водят що годе мирно съвместно съществуване с Хери. Доколкото си спомняше Бен, никой вече не бе помислял да каже нещо за розовото мотоциклетно яке с орел на гърба. Когато Хенри зловещо прошепна, че иска да препише, през главата на Бен за секунди прелетяха три мисли, а трябва да се каже, че в тромавото му тяло обитаваше бърз и пъргав ум. Първата мисъл бе, че ако мисис Дъглас ги хване в момента на преписването, и двамата ще получат единици. Втората бе, че ако не му даде да препише, Хенри без съмнение ще го спипа след училище и ще изпробва върху него печално прославения си юмрук, а Хъгинс и Крис навярно ще го държат за ръцете. Мислите бяха детски и в това нямаше нищо чудно, защото той си беше дете. Но третата и последна идея беше по-сложна, почти като мисъл на възрастен. Добре де, може да ме спипа. Обаче може и да се отърва някак, нали остава само една седмина. Сигурно ще се опазя, ако много се постарая. А до края на лятото вярвам, че ще забрави. Да, той е ужасно глупав. Ако го скъсат на контролното, може пак да повтори класа. А що му стане, значи аз ще го изпреваря. Вече няма да сме в една класна стая. Ще мина в прогимназията преди него. Може, може да се освободя. Дай да препиша, прошепна отново Хенри. Черните му очи плъмтяха повелително. Бен поклати глава и присви лакът още по-плътно около тетрадката. Ще ми паднеш, Шишко, прошепна Хенри малко по-високо. Все още не бе изписал нищо освен името си. Беше отчаян. Ако се провалеше на контролното и пак останеше в пети клас, баща му щеше да го смаже от бой. Дай да препиша, и на клошо те чака. Бен отново поклати глава и провисналите му бузи потрепераха. Беше изплашен до смърт, но непоколебим. Осъзнаваше, че за пръв път в живота си е решил да се посвети на някаква кауза. И това също го плашеше, макар да не знаеше защо. Едва след години щеше да разбере, че повече от гнева на Хенри го е плашила хладнокръвната пресметливост. Грижливата и прагматична преценка на последствията, носеща предзнаменования за бъдещото възмъжаване. От Хенри все някак можеше да избяга. Ала нямаше как да се спаси от възмъжаването, след което, навярно почти винаги щеше да мисли по този начин. Говори ли някой на задния чин? запита в този миг мисис Дъглас бавно и отчетливо. Ако говори, искам да спре незабавно. За десетина минути се възцари тишина. Детските глави трудолюбиво се свеждаха над тетрадките, излъчващи острия мирис на печатарско мастило, сетне от съседния чин отново долетя шепотът на Хенри Бауърс. Тихичек, едва доловим, но изпълнен с вледеняващо кръвта твърдо обещание. Вече си покойник, Шишко. 3. На хартията номерът на тази част липсва. Липсва и сюжетен разделител за началото й. Бел зелен кроки. Бен пое бележника си и се изниза от стаята, отправяйки мислени благодарности към незнайните божества за крилници на дебелите 11 годишни момчета, че не са позволили на Хенри Бауърс да мине по списъка преди него и да му подготви засада край училището. Не хукна по коридора като другите деца. Можеше да бяга доста бързо за размерите си, но отлично съзнаваше колко смешно изглежда при това. Все пак ускори крачка, остави зад гърба си изпълнения с мирис на книги прохладен коридор и се озова в грейналия юнски ден. За миг постоя, извърнал лице към ярките слънчеви лъчи и усети как го изпълва благодарност за свободата и благодатната топлина. Септември щеше да дойде чак след милион години. Календарът можеше да твърди нещо друго, но това беше лъжа. Лятото щеше да е много по-дълго от сбора на дните си и цялото принадлежеше на Бен. Чувстваше се висок, колкото водонапорната кула и широк, колкото целия град. Някой го блъсна, грубо, болезнено. Приятните мисли за предстоящото лято ми го ми излетяха от главата му и Бен отчаяно размаха ръце, за да запази равновесие на ръба на каменните стъпала. В последния момент успя да напипа желязното перило и това го спаси от безславно премятане надолу. Маха и ми се от пътя, шкембет лъсто. Това бе Виктор Крис с натруфена прическа в стил Елвис, лъснала от брилянтин. Той слезе по стъпалата и се отправи по пътеката към изхода от двора, пъхнал ръце в джобовете на джинсите. Беше вдигнал по апашки яката на ризата си, а кабарите на войнишките му полуботуши се влачеха със звън по плочките. Докато изчакваше тревожното му сърцебиене да поотслабне, Бен видя на отсрещния тротуар Балвоче Хагинс с фас в устата. Когато Виктор го наближи, Балвоче размаха ръка и му подаде цигарата. Виктор смукна, върна фаса и посочи към Бен, който бе застинал на средното стъпало. После каза нещо и двамата избухнаха в идиотски смях. Лицето на Бен пламна. Все него спипваха, като проклятие на съдбата. Толкова ли ти харесва тук, че ще стоиш цял ден? Изрече някой зад гърба му. Бен се завъртя и лицето му пламна окончателно. До него стоеше Беверли Марш с ослепителен облак от рижи коси по главата и раменете с прекрасни сиво-зелени очи. Половерът с навити до лактите ръкави беше протрит около шията и раздърпан почти колкото анцугът на Бен. Определено нямаше начин да се разбере дали под тая торбеста дреха започват да напълват гърди, но Бен изобщо не се интересуваше от тия работи. Когато дойде преди пубертета, любовта може да връхлети на тъй чисти и могъщи вълни, че никой няма силата да устои пред простичката повеля, а Бен не се и опитваше да устои, просто се подаде. Чувстваше се едновременно глупав, възторжен и по-жалко смутен от когато и да било през живота си. Тия безнадежни емоции се смесваха в опияняващ коктейл от болка и радост. Не, дрезгало избабри той. И презум не ми минава. Широка усмивка проряза лицето му. Представяше си какъв идиот изглежда, но нямаше сили да я удържи. Добре тогава, защото ако не си чул, училището свърши. Слава Богу! Желая. Гласът му пак задра. Трябваше да се изкашля и лицето му стана едва ли не винено червено. Желая ти приятно лято, Беверли. И на теб, Бен. Ще се видим на есен. Тя бързо изтича надолу по стъпалата и Бен я видя през очите на обичта. Пъстрата карира на пола, играта на червеникавите кадрици по гърба на половера, млечно-бялата кожа, заздравяващата раничка отзад на прасеца й, кой знае защо, тък му при последната гледка го заля нова и тъй мощна вълна от нежност, че трябваше пак да се вкопчи в парапета. Чувството беше необятно, безформено и за щастие мимолетно, може би подранил сексуален сигнал, оставащ безсмислен за момчешкото тяло, в което жлезите с вътрешна секреция все още спяха почти непробудно, а ослепителен като мълния сред лятна жега точно над дясната гуменка. Лъскава позлатена гривничка около глезена, по която примигваха и гаснеха сияни слънчеви фонтанчета. Той издаде звук, някакъв звук. Слезе по стъпалата като немощен старец. Спря в подножието им и продължи да гледа под Ирнея, докато тя зави наляво и изчезна зад високия жив плед, отделящ училищния двор от тротуара. 4. Постоя само миг, а хлапетата прелитаха край него на крещящи, стремителни групички. После си спомни за Хенри Бауърс и побърза да заобиколи училището пресече детската площадка като лакатушеше между катерушките и побутваше с пръсти варигите на люлките, за да ги накара да звънят. През малката странична портичка излезе на Чартер Стрит и закрачи наляво, без да се озърта към каменната грамада, където бе прекарал почти всичките си делници през последните 9 месеца. Напъха бележника в задния джоб на джинсите и взе да си подсвирква. Беше скецове, но изобщо не усети, дали подметките им докосват земята преди да бе отминал 7-8 пресечки. Училището бе свършило малко след пладне. Майка му щеше да се прибере не по-рано от 6, защото в петък вечер отскачаше след работата до разпродажбите с намалени цени. Целият следобед бе само негов. Той слезе до парка Маккаран и поседя под едно дърво, без да прави каквото и да било, освен от време на време да пошепва едва чуто. Обичам Беверли Марш, и да усеща как след всяко повтаряне на тия думи главата му се замайва все по-силно от романтична нежност. По някое време група момчета дотичаха в парка и взеха да се делят на отбори за бейсболен матч, а Бен прошепна на два пъти Бевърли Ханском и сетне зарови лице в тревата, за да разхлади пламналите си бузи. След малко той стана и пое през парка към костело Авеню. Пет пресечки по-нататък щеше да стигне до общинската библиотека, към която навярно се бе опътил още от самото начало. Вече наближаваше края на парка, когато един шестокласник на име Питър Гордън го забеляза и изрева. Хей, Шкембо, искаш ли да играеш? Трябва ни някой за десен защитник. Избухна смях. Бен побърза да се отдалечи, свивайки шия в яката си, като подплашена костенурка. Но можеше да се каже, че общо взето има късмет. Ако беше друг ден, момчетата можеха и да го подгонят, за да му се присмиват – или пък да го въргалят в пръха и да видят дали ще заплаче. Днес обаче бяха прекалено заети с подготовката на играта. Кой капитан ще подбира пръв, кой отбор ще има правото на последен удар и тъй нататък. Бен радостно се отправи по пътя си, оставяйки момчетата да се занимават с тайнството на първата игра за сезона. Три пресечки по-нататък, той зърна пред нечи, жив плет нещо интересно, може би дори доходно. В разкъсана книжна турбала щеше стъкло. Бен закачи турбата с крак, и я събори на тротуара. Да, днес явно му вървеше. Вътре имаше четири бирени бутилки и четири големи шишета от газирана вода. Големите струваха по 5 цента, бирените по 2, 28 цента си се търкаляха ей така под живия плед, очаквайки някое момче да мине и да ги прибере. Някое момче с късмет. Аз съм късметлията, промърмори блажено Бен, без да подозира какво го чакате първа. Отново пое напред придържайки турбата отдолу, за да не се разкъса. На следващата пресечка имаше супермаркет и Бен побърза да го посети. Замени бутилките за пари в брой, а парите – за бонбони. Стоеше пред витрината за ефтини лакомства, сочеше с пръст и с наслада се вслушваше как тракат металните ролки под стъклото, докато продавачът го отмества на страни. Неочакваното богатство му осигури пет червени целувки с лакрица и пет черни, десет захарни буренца с пълнеж от билково пиво по две на цент, пет захарни ролки по цент едната. Пет бомбона във всяка и можеш да ги ядеш направо от опаковката. Пакетче карамел и кутийка дроп пес за бомбоненото пистолетче, което лежеше дома. Бен излезе навън с препълнена кафява кисийка в ръката и 4 цента в малкото джобче на новите си джинси. Погледна издутата от вкусноти и книжна турбичка и изведнъж в съзнанието му взе да се оформя мисъл. Ако ядеш все така, Беверли Марш изобщо няма да те погледне, но мисълта беше неприятна и той я прогони. Тя не оказа съпротива, бе свикнала да бъде нежелана. Ако някой запиташе, Бен, самотен ли си? Той би го изгледал с искрена изненада. Никога не се бе замислял дали е самотен. Нямаше приятели, но си имаше книги и мечти. Имаше си модели на разни машини. Имаше огромен строителен комплект и градеше от готовите елементи каквото си иска. Майка му често твърдеше, че къщичките на Бен са по-хубави от истинските, дето ги строят по чертежи. Малкият строителен комплект също си губиваше. А за рождение си ден, през октомври, се надяваше да получи супер конструктора. С него можеше да се сглоби часовник, който наистина отмерва времето и кола с истински скорости. Самотен ли, би запитал той с неподправено удивление. А какво? Едно сляпо родено дете просто не знае, че е сляпо, докато някой не му каже. А дори и тогава има само най-повърхностна представа за слепотата. Истински я разбират единствено онези, които някога са били зрящи. Бенханском не усещаше самотата, защото никога не бе живял другояче. Навярно би я е разбрал, ако беше сравнително нова или по-остро изразена, ала тя изпълваше живота му от край до край. Самотата просто беше част от него, също като двете стави на палеца или странната мъничка издатина от вътрешната страна на единия му преден зъб по която винаги започваше да плъзга език, щом нещо го разтревожеше. Беверли беше сладка мечта, бомбоните бяха сладка реалност. Бомбоните бяха негови приятели. Затова Бен каза на неприятната мисъл да си гледа работата и тя се изниза тихичко, без изобщо да вдига аларма. И най по краткия път от супермаркета до Общинската библиотека, той неосетно излапа всички бомбони от турбичката. За довечера остави само дропса, Обичаше да зарежда ситните бонбончета в дръжката на пластмасовото пистолетче, обичаше да слуша как пружинката отвътре ги поема с тихо штракане, а най-много обичаше да ги изстрелва в устата си едно по едно, сякаш се самоубиваше с захарчета. Тази вечер по телевизията щяха да дават «Железни птици», с Кенет Тоби в ролята на безстрашния хеликоптерен пилот и Хайка. В този сериал всички случаи бяха истински, само че с променени имена на участниците, за да не пострадат невинни хора. В програмата беше и най-любимата му полицейска поредица, пътен патрул, с Бродрик Кроуфорд в ролята на инспектор Дан Матиус. Бен тайничко се прекланяше пред Бродрик Кроуфорд. Бродик Кроуфорд беше бърз, Бродик Кроуфорд беше зъл. Бродик Кроуфорд не цепеше басма никому, и най-важното, Бродрик Кроуфорд беше дебел. Стигна до кръстовището пред библиотеката и пресече Канзас Стрийт. Библиотеката всъщност имаше две сгради. Отпред се издигаше старата каменна постройка, създадена през 1890 г. с дарение от местните царе на дърводобива, а зад нея беше по-низката нова сграда от сив пясъчник, където се помещаваше детският отдел. Двете постройки бяха свързани с стъклен коридор. В централните квартали Канзас Стрит беше еднопосочна. Затова преди да пресече Бен се озърна само надясно. Ако бе погледнал наляво, щеше да се изненада твърде неприятно. Близо до съседната пресечка, в сянката на един стар дъб на ливадата пред градската управа, стояха бълвоча Хъгинс, Виктор Крис и Хенри Бауърс. Пет. Давай да го спипаме, Ханк. Гласът на Виктор трепереше от възбуда. Хенри гледаше как шишкавото копеле притичва през улицата и шкембето му подскача нагоре-надолу, косата по завъртулката на темето му се люшка като антена, а задникът му се върти в новите джинси с позорно женствени движения. Прецени на око разстоянието от ливадата пред градската управа до Ханском, после го сравни с пътя, който трябваше да измине Ханском до спасителния вход на библиотеката. Навярно щяха да го настигнат преди да влезе, но дебелакът можеше да се разпищи. Да, като нищо щеше да се разкряска ситният допедавец. И тогава можеше да се намеси някой възрастен, а Хенри не искаше никакви пречки. Оная е кучка мисис Дъглас му бе казала, че се е провалил по английски и математика щяла да го пусне в 6-ти клас, обаче трябвало да идва 4 седмици на лятна подготовка. По-добре да го беше оставила. Ако пак повтаряше класа, баща му щеше да го пребие само веднъж. А сега трябваше 4 седмици да ходи на училище по 4 часа дневно тъкмо в разгара на полската работа. И това щеше да му докара поне 5-6 пердаха, ако не и повече. Примиряваше се с подобно мрачно бъдеще, само защото възнамеряваше още днес да се отплати на онзи ситен шишка в педераст. Слихвите. Да бе, хайде! Обади се бълвоча. Ще го причакаме на излизане. Тримата проследиха с погледи, как Бен отваря масивната врата и влиза в библиотеката. После седнаха на тревата, запалиха под сигара и го зачакаха да излезе, като си разправяха вицове за търговски пътници. Хенри знаеше, че рано или късно дебелакът ще трябва да излезе. И тогава щеше да го накара да си оплаква съдбините. 6. Бен обичаше библиотеката. Обичаше вечната и прохлада, която не чезнаше даже в най-горещите дни на дългото душно лято. Обичаше тръпнещата тишина, нарушавана се гистогис от нечи и предпазлив шепот, от глухите удари на библиотекарския печат по книги и картони, от шумоленето на страници в отдела за периодични издания, където старците киснаха по цял ден с вестници, нанизани на дълги летвички. Обичаше особената светлина, която в летните следобеди падаше косо през високите тесни прозорци а щом дойдеше зимата и навън завиеше вятър, жълтеникавите лъчи се свиваха на ленивия зърца под млечните глобуси, закачени с вериги за тавана. Обичаше мириса на книги, пикантен и някак приказен мирис. Понякога обикаляше край лавиците в отдела за възрастни, гледаше хилядите томове и си представяше безброй съдби във всеки от тях, също както в късните октомврийски следобеди се разхождаше по улицата сред здрач и дим от горящи листа и докато Слънцето се превръщаше в мътна оранжева чертичка на хоризонта. Той си представяше как живеят хората зад прозорците, как се смеят, как се карат, как подреждат цветя, как хранят децата или котките, какви са лицата им докато гледат телевизия. Обичаше това, че коридорът между старата сграда и детското отделение беше топъл и през най-големите студове, освен ако се случиха два-три облачни дни един след друг. Миси Старет. Главната библиотекарка на детския отдел му бе обяснила, че топлината се дължи на някакъв си парников ефект. Идеята го възхити. След години той щеше да построи горещо оспорвания център на BBC в Лондон, но дори и подир хиляда години спорове никой, освен самия Бен, нямаше да узнае, че този център не е нищо друго, освен стъкления коридор на Общинската библиотека в Дери, само че изтеглен на височина. Обичаше и детската библиотека, макар че в нея липсваше сумрачния чар на старото здание с кръглите осветителни тела и тесните винтови стълбички от ковано желязо. Толкова тесни, че двама души не можеха да се разминат и единият трябваше непременно да отстъпи. Детската библиотека беше пъстра, слънчева и малко по-шумна, въпреки закачените навсякъде надписи. Хайде да помълчим, а най-често шумът идваше от кътчето на Мечо Пух, където малките дечица разглеждаха книжки с картинки. Но сега там бе започнал приказният час. Красивата млада библиотекарка мис Дейвис четеше на глас. Трите сърдити козлета. Кой ли прави троп-троп-троп по моя мост? Мис Дейвис говореше с дебелия, ръмжащ глас на трола от приказката. Някои дечурлига закриваха устата си с длан и се кискаха, но повечето я гледаха сериозно, приемайки гласа на трола, също както приемаха гласовете от сънищата си, и в съсредоточените им очи се отразяваше вечната омая на приказката. Дали чудовището пак ще остане измамено? Или ще се нахрани. Навсякъде висяха шарени плакати. Нарисувано послушно момченце си миеше зъбите с такава страст, че устата му се пенеше като муцуна на бясно куче. Непослушно момченце пушеше цигара, когато порасна. Искам да боледувам, като татко гласеше надписът под него. Имаше и великолепна фотография на милиони светещи изкрици сред пълен мрак. Отдолу беше отпечатано. Една идея запалва хиляди свещи. Ралф Уолдо емерсън. Един плакат призоваваше. Ела да опознаеш природата с скаутите. Друг се опитваше да убеди читателите, че днешният момичешки кръжок създава утрешните жени. Имаше призиви за участие в отбора по бейсбол и Общинския детски театър. И разбира се, не липсваше поканата Запишете се в лятната читалня. Бен беше горещ поклонник на лятната читалня. При записването даваха карта на Съединените щати. За всяка прочетена и преразказана книга децата получаваха лепенка с формата на някой от щатите. Заедно с лепенката имаше и информация, коя птица и кое цвете са символи на щата, през коя година е присъединен, имало ли е президенти от този щат и кога. Който успееше да покрие картата с всичките 48 лепенки, получаваше безплатна книга. Страхотна аванта. Бен смяташе да постъпи точно както го съветваше плакатът. Не губете време, запишете се още днес. Сред цялото това буйство от светлина и шарки биеше на очи простичкият черно-бял плакат – закачен пред бюрото на библиотекарката. По него нямаше нито картинки, нито интересни фотографии, а само големи черни букви. Не забравяйте полицейския час. 19.00. Полицейски участък Дери. Щом го видя, бе ни стръпна. Възбудата от раздаването на бележниците, страхът от Хенри Бауърс, разговорът с Беверли и началото на лятната вакансия временно бяха прогонили от главата му мисълта за полицейския час и убийствата. Все още се спореше колко убийства е имало, но никой не отричаше, че трябва да са били поне четири от зимата насам, даже пет, ако се броеше и Джордж Денброу. Мнозина смятаха, че смъртта на малкия Джордж е причинена от някакъв необясним нещастен случай. Първата несъмнена жертва беше Бети Рипсъм, намерена един ден след коледа, близо до строежа на новото отклонение към магистралата от края на Джаксън Стрийт. Обезобразеното тяло на 13-годишното момиче било залепнало в замръзналата кал. Вестниците не споменаваха за това, а и възрастните избягваха да говорят за убийството пред Бен. Той беше узнал подробностите от случайно подслушани разговори. След около три месеца и половина, в началото на риболовния сезон за пастърва, един въдичар си опита късмета в малка рекичка на 30 км източно от Деш и скоро закачи нещо, което отначало му заприлича на слон. Но ужасната находка се оказа момичешка ръка, китка и десетина сантиметра от костите над нея. Кукичката се бе впила в плата между палеца и показалеца. 50 метра по-надолу по течението щатската полиция откри останките на Черил Ламоника сред клоните на едно дърво, повалено от зимните бури. Чиста случайност е, че пролетните поройща не са отнесли трупа към пълноводната река Пенопскот, а оттам и към морето. Черил Ламоника беше на 16 години. Живееше в Дери, но не ходеше на училище. Преди три години бе родила дъщеричката си Андрея. Родителите на Черил се грижаха и за двете. Понякога Черил беше своенравна, но имаше добра душа, разказа през сълзи баща и на полицайте. Анди все пита къде е мама, а аз не знам какво да отговоря. Момичето беше изчезнало пет седмици преди намирането на трупа. Полицейското разследване на обстоятелствата около смъртта на Черил Ламоника започна с твърде логичното предположение, че убийцът е някой от нейните приятели. Тя бе имала доста приятели, главно от военновъздушната база край Бангор. Бяха все добри момчета, сподели майката на Черил. Едно от добрите момчета се оказа 40 годишен полковник от авиацията с жена и три деца в Ню Мексико. Друго вече излежаваше в затвора Шоушенг присъда за вооръжен грабеж. Някой от тях трябва да е, решиха полицаите. Или може би пришелец. Сексуален маняк. Кой знае дали беше маняк, но явно не подбираше пола на жертвите. В края на април, по време на училищен излет, един осмокласник забеляза, че от старата дренажна тръба на Мерит Стрит се подават чифт червени обувчици и сини кадифени панталонки. Тази част на улицата беше заградена с дъщени бариери. Булдозерите бяха изринали асфалта още миналата есен. Магистралата щеше да мине и от тук, преди да продължи на север към Бангор. Този път жертвата беше тригодишният Матю Клеманс, за чието изчезване родителите бяха съобщили предния ден. Дериниус отпечата снимката му на първа страница. Чернокосо момченце с дяволита усмивка и килнато бейсболно каскетче. Семейство Клеманс живееше на Канзас Стрит, точно в срещуположния край на града. Смазана от скръп, майката сякаш се бе обгърнала в крехка кристална сфера от абсолютен покой. Според разказа пред полицията, Мати и Карл велосипедчето си край къщи, по тротуара на кръстовището между Канзас Стрит и Кошутлейн. Майката влязла да прехвърли прането в центрофугата и когато надникнала през прозореца, Мати бил изчезнал. Само велосипедчето му се търкаляло на тревата между тротуара и уличното платно. Едното задно колело още се въртяло. Спряло пред очите й. С това чашата преля. Още на следващата вечер полицейския шеф Бортън свика извънредно съвещание на градския съвет и предложи да се въведе полицейски час за децата. Предложението бе прието единодушно и влезе в сила незабавно. Според отпечатаните в Дериниус, указания малолетните трябваше непрестанно да бъдат под надзора на възрастен с чувство за отговорност. Преди месец в училището на Бен организираха среща с началника на полицията. Мистър Бортън излезе на сцената, пъх на палци, под служебния си колан и увари децата, че няма от какво да се боят, стига да спазват няколко прости правила. Да не разговарят с непознати, да се качват само в колите на добре познати хора, да не забравят, че полицаят е техен приятел и да не нарушават полицейския час. Преди две седмици едно момче, което Бен познаваше съвсем смътно, то беше от другия пети клас, надникна в канализационната шахта на Нибъл Стрит и зърна долу да плава нещо. Отначало го сметна за парука. Момчето, чието име беше Франки или Фреди Рос, а може би Рос, обикаляше да събира съкровища със собственото си изобретение, наречено приказна давкопръчка. Когато говореше за нея, просто си личеше, че мисли точно така, с главни букви а защо не и светещи. Приказната дъвкопръчка беше най-обикновен брезов прът с голямо топче дъвка на единия край. В свободното си време Фреди или Франки кръстосваше с нея издери и надничаше по каналите и водостоците. Понякога забелязваше монети, най-често по един цент, но му се случваше да намира по 10 цента. Та дори и четвърт долар, по някаква само немо известна причина, наричаше четвъртаците пристанищни чудовища щом засечеше парите, започваше светкавичната акция на Франки или Фреди и неговата приказна да Един замах право надолу, през решетката и монетата му беше в кърпа вързана. Бен бе чувал слухове за Франки или Фреди и неговата дъвкопръчка много преди хлапето да се прослави с това, че е открило трупа на Вероника Гроган. Много е тъп, съобщи му веднъж през междучасието едно момче на име Ричи Тозия. Ричи беше клющав и очилат. Бен си мислеше, че без очила сигурно ще прилича на излязъл от гроба покойник. Зад дебелите лещи се кокореха влажни, вечно изненадани очи. Освен това Ричи имаше грамадни предни зъби, които му бяха донесли прякора Бъки Бобара. Учеше в един клас с Фреди или Франки. По цял ден бърника с оная пръчка из каналите, а вечер дъвче същата дъвка. Оле, Божичко, ами че това е много лошо, слиса се Бен. Прав си, Блатко, за йо, отвърна Ричи и се отдалечи в онзи паметен ден Франки или Фреди, пъхна приказната дъвкопръчка през решетката на канала, мислейки, че е открил перука. Беше решил, че ще може да я изсуши и да я подари на майка си за рождения ден. След няколко минути въртене и побутване, тъкмо когато се канеше да зареже находката, от мътната вода на затлачения канал изплува лице, мъртвешко лице с полепнали, по бледите бузи листа и скал в изцъклените очи. Фреди или Франки, хукна към къщи с отчаяни писъци. Вероника Гроган беше четвъртокласничка от църковното училище на Нибълт Стрит, ръководена от чернокапци, както се изразяваше майката на Бен. Погребаха я в деня, когато трябваше да навърши 10 години. След този пореден ужас Арлен Ханском повика Бен в кола една вечер и седна до него на канапето. Хвана го за ръцете и се втренчи в лицето му. Бен отвърна на погледа, но се чувстваше смутен. Бен, запита тя след малко, глупак ли си? Не е, мамо, отвърна той, по-разтревожен от когато и да било. Нямаше представа за какво е цялата подготовка. Никога не бе виждал майка си толкова сериозна. Не, повтори тя. Мисля, че не си глупав. След това дълго мълча, гледайки замислено през прозореца. Бен даже се запита дали не го е забравила. Все още беше млада, само на 32 години, но тежкият живот на самотна майка я състаряваше преждевременно по 40 часа седмично работеше в бубиньорския цех на текстилната фабрика Старк в Ньюпорт, където въздухът бе наситен с прах и власинки. Понякога, след особено тежък ден, я налягаха толкова продължителни и мощни пристъпи на кашлица, че Бен изпадаше в ужас. В такива вечери той дълго не можеше да заспи, взираше се в мрака отвъд прозореца край леглото и се питаше какво ли го чака, ако тя умре. Навярно тогава щеше да остане кръгъл сирак. Можеше да го осиновят, според него това означаваше да живее при някой фермер, който ще го кара да работи от тъмно до тъмно или да го пратят в бангорското сиропиталище. Опитваше да си повтаря, че е глупаво да се тревожи за подобни неща. Но мисълта не го облегчаваше ни най-малко, пък и не се тревожеше толкова за себе си, колкото за нея. Мама беше строга жена и държеше почти всичко да става както е решила, ала това не й пречеше да бъде чудесна майка. Бени обичаше от все сърце. Най-сетне тя го погледна и каза: Знаеш за убийствата? Бен кимна. Отначало хората си мислеха, че става дума за. Тя се поколеба преди да довърши, защото никога не бе изричала пред сина си подобни думи, ала извънредните обстоятелства налагаха да се престраши. За сексуални престъпления. Може да е така, може и да не е, може да са престанали, а може и да продължат. Вече никой нищо не знае, само едно е сигурно че някакъв луд дебне дечица по улиците. Разбираш ли ме, Бен? Бен кимна отново. И знаеш какво имам предвид, като казвам, че може да става дума за сексуални престъпления. Бен не знаеше. Всъщност знаеше само в най-общи линии. Но усърдно кимна за трети път. Струваше му се, че ще умре от притеснение, ако майка му реши, освен всичко друго, да се разприказва и за пчеличките и птичките. Тревожа се за теб, Бен. Страх ме е, че не ти отделям достатъчно внимание. Бен мълчеше и се чудеше на къде да гледа. Все те оставям сам. Сигурно прекалявам. Ти, мамо, мълчи, когато ти говоря. Отсече тя и Бен млъкна. Трябва да внимаваш, Бени. Иде лятото, и не искам да ти провалям вакансията, но трябва да внимаваш. Искам всеки ден да си тук за вечеря. По кое време вечеряме? Точно в 6 на секундата. Затова, чуй, какво ще ти кажа. Ако сложа всичко на масата. Налея ти мляко и не видя моя бен да си мие ръцете на мивката, веднага грабвам телефона и се обаждам на полицията, че си изчезнал. Разбрали ме? Да, мамо. Вярваш ли, че ще го сторя, щом съм рекла? Да. Ако се случи подобна неприятност, сигурно ще излезе, че вдигам много шум за нищо. Не съм чак толкова наивна и знам какви са момчетата. Знам, че през лятната вакансия могат съвсем да се заплеснат с разни игри и начинания. Да открият от кой кошер идва някоя пчела, да ритат топка, да замерят консервни кутии и куп други неща. Отлично си представям какво можеш да правиш с приятелите, Бен послушно кимна и си помисли, че що майка му говори за приятели. Очевидно няма ни най-малка представа за момчешкото му ежедневие. Но и на сън не би си позволил да й каже подобно нещо, тако Та ще да сънува 10 000 години напред. Тя бръкна в джоба на пенюара си и му подаде нещо малка пластмасова кутийка. Бен я отвори. Когато видя какво има вътре, зяпна от изумление. Уха! Възхитено изрева той. Благодаря! В кутийката лежеше часовник Таймекс с мънички сребърни цифри и каишка от изкуствена кожа. Майка му го бе нагласила на точния час. Ясно чуваше тихото цъкане на машинката. Божичко, страшно е год! Прегърна я с все сила и шумно я млясна по бузата. Тя се усмихна и кимна, неволно заразена от неговата радост. После отново стана сериозна. Служи го, носи го, пази го, навивай го, помни го и гледай да не го губиш. Дадено, вече имаш часовник и нямаш повод за закъснение. Не забравяй, както ти казах. Не се ли прибереш на време, полицията ще те търси по моя молба. Докато не хванат онзи негодник, дето убива дечица, не смей да закъсняваш и минутка. Инак грабвам телефона. Да, мамо. И още нещо. Не искам да се разхождаш сам. Знаеш добре, че не бива да приемаш бомбони от непознати или да се качваш в чужди коли. Вече се разбрахме, че не си глупак, при това си доста едричко момче, но един възрастен може да се справи с всяко дете, особено ако е луд. Щом отиваш в парка или в библиотеката, трябва непременно да си с приятел. Разбрано, мамо, тя отново се загледа през прозореца и въздъхна загрижено. Не е на добро, щом стават възможни такива страхоти. И изобщо в този град има нещо опасно. От край време си мисля така. Пак го погледна и веждите се сключиха. Толкова често скиташ, Бен. Сигурно познаваш всяко кътче на Дари, нали? Поне градската част. Бен не си въобразяваше, че познава всички кътчета, но все пак беше виждал доста от тях. А след неочаквания подарък беше готов да се съгласи с майка си дори ако му кажеше, че Джон Уейн би трябвало да играе ролята на Хитлер в музикална комедия за Втората световна война. Кимна. Никога ли не си виждал нещо? Запита тя. Нещо или някой, да речем подозрителен. Нещо необикновено, нещо да те е оплашило. И въодушевен от часовника, от обич към нея и от детинската радост, че съдбата му я вълнува, но същевременно леко изплашен от нейната неприкрита, свирепа загриженост. Той едва не разказа за онова, което се случи през януари. Отвори уста и отново я затвори, тласкан от някаква неясна, ала могъща интуиция. Какво бе това, което го накара да замълчи? Интуиция. Нещо повече и нищо по-малко. От време на време всяко дете се догажда за тежката, сложна отговорност на обичта и усеща, че в някои случаи е по-милосърдно да премълчиш. Това бе една от причините да затвори уста. Но имаше и още нещо, далеч не тъй благородно. Мама можеше да стане строга. Дори властна. Не го наричаше дебел, а Едър понякога уточняваше. Едър за възрастта си. И когато останеше нещичко от вечерята, често му носеше пълна чиния, докато си пише домашните или гледа телевизия, а Бен започваше да яде, макар да се ненавиждаше за това с някаква мъглива частица от съзнанието си, ала не мразеше мама, задето му поднася чинията. Бен Ханском никога не би си позволил да мрази мама ако допуснеше в главата си даже за секунда подобно неблагодарно, отвратително чувство, Бог навярно щеше да го убие на място. А може би някаква още по-мъглива частица от съзнанието му. Далечните тибетски хребети в душата на Бен подозираше скрити мотиви в това непрестанно подхранване. Дали беше само от обич? Нямаше ли и нещо друго? Едва ли? Но, все пак се питаше. Отгоре на всичко мама не бе разбрала, че той няма приятели. Това незнание го правеше недоверчив караше го да се съмнява в нейната реакция. Кой знае какво би си помислила, ако разкажеше за станалото през януари. При това Бен вече не беше сигурен дали изобщо е станало нещо. Сигурно нямаше да е чак толкова зле да се прибира в 6 и да си стои у дома всяка вечер. Можеше да чете, да гледа телевизия, да яде, да си строи разни работи с конструктора. Но ако му се наложеше да виси тук по цял ден, щеше да стане много зле. А тък му това можеше да и хрумне, след като чуеше разказа за онова, което бе видял, или си мислеше, че е видял през януари. Това бяха много странните причини Бен да преглътне разказа си. Не, мамо, каза той. Виждал съм само мистър Маккибън, дарови из чуждите буклуци. Отговорът я накара да се разсмее. Тя мразаше Маккибън заради симпатиите му към републиканците и чернокапците. И смехът сложи точка на разговора. През нощта Бен дълго остана буден. Но този път не го плашеха мисли как ще се лута сам самичък из жестокия свят. Чувстваше се обгърнат от закрилата на нейната обич, докато лежеше под завивките и гледаше как лунните лъчи се леят през прозореца по креватчето и пода. Прехвърляше часовника от ухо на ухо, за да го чуе как тик-така. А после го вдигаше пред очите си и се взираше в призрачното сияние на циферблата. Накрая заспа и засанува, че играе бейсбол с другите момчета на празния терен зад товарния гараж на братя Тракър. Току-що бе завършил победния бяг около игрището и се бе хвърлил върху последната база, прегръщайки всеки квадратен сантиметър от нея. Възхитените момчета го бъхтеха с всичка сила по гърба. После го грабнаха на ръце и го понесоха към мястото, където бяха захвърлили багажа си. В съня Бен преливаше от гордост и щастие, а сетне се озърна назад към телената ограда между сгорийното игрище и буренясалия склон, който се спускаше в пущинака. Сред гъстите бурени и ниските храсти се мържелееше едва забележима фигура. На ръцете имаше бели ръкавици и държеше в едната връвчиците на грозто от балони. С другата му махаше приветствено. Бен не виждаше лицето на фигурата, но различаваше торбестия костюм с големи оранжеви помпони вместо копчета и бухнала жълта джувка на врата. Беше клон. Плавилно, блад потвърди нечи призрачен глас. Когато се събуди на следващата сутрин, Бен не си спомняше нищичко за съня. Но възглавницата му беше влажна на допир, като че бе плакал на сън. Седем. Такива мисли породи обен полицейският плакат, но докато пристъпваше към бюрото на библиотекарката. Той се отърси от тях също тъй лесно, както кучето се отърсва от водата, щом излезе на брега. «Здрасти, Бени», каза мисис Старет и тя споделяше искрената симпатия на класната, мисис Дъглас, към Бен. Почти всички възрастни го харесваха, особено ако професията им налагаше от време на време да мъмрят децата. Харесваха го, защото беше учтив, тихичък, замислен, понякога даже забавен, само че съвсем кротко. И точно по същите причини повечето деца го смятаха за дрислю. Омръзна ли ти вече вакансията? Запита мисис Старет. Бен се усмихна. Шегата беше типично в нейн стил. Още не, защото вакансията започна преди. Той погледна часовника си. Един час и 17 минути. Дайте ми още час, пък тогава ще видим. Миси Старец се разсмя и веднага закри устата си с длан, за да не нарушава тишината. После запита Бен дали ще се запише в лятната читалня и той потвърди. Тя му връчи картата на Съединените щати и момчето благодари най-очтиво. След краткия разговор Бен тръгна между рафтовете, като от време на време изваждаше някоя книга, оглеждаше корицата и пак я връщаше на място. Изборът беше сериозна работа. Трябваше да внимава. Възрастните можеха да вземат каквото си щат, но за децата бройката беше ограничена до три книги. Избереше ли нещо тъпо, трябваше да се примири до следващото идване. Най-сетне той си подбра булдозер и черният жребец. А третата книга беше до някъде избор на слуки, огнени скорости от някой си Хенри Грегор Фелсън. Тая може да не ти хареса. Подхвърли ми си старет, докато подпечатваше книгата. Много е кървава. Препоръчвам я на младежите, особено ако наскоро са взели шофьорски книжки, защото ще ги накара да се позамислят. След подобно четиво, някой може цяла седмица да карат малко по-бавно. Е, ще я е попрелистя, каза Бен и отнесе книгите към една от крайните маси, за да е по-настрани от кътчето на Мечо Пух където най-голямото козленце тък му разиграваше като маймуна горкия трол под моста. Зачете се в огнени скорости и откри, че книгата не е много скапана. Хич даже не беше скапана. Разправяше се за едно момче, което умее да кара страхотно, само че някакъв досаден полицай все гледа да му попречи. Действието се развиваше в Айова и Бен си да узна, че там нямало никакви ограничения на скоростите. Страшно год. Някъде след третата глава той откъсна очи от книгата и забеляза едно съвсем ново табло. Най-отгоре имаше плакат. Много си падаха по плакатите в тая библиотека, на който щастливо хлапе посягаше да поеме писмо от ръцете на щастливия раздавач. В библиотеките може и да се пише, провъзгласяваше плакатът. Защо да не напишете на приятелите си още днес? Усмивките са гарантирани. Пожлебовете под плаката бяха подредени предварително подпечатани почтенски картички, пликове и листове с синьо изображение на библиотеката в горното ъгълче. Пликовете струваха 5 цента картичките, 3. Листовете бяха по 2 за цент. Бен опипа джобчето си. Оставаха му още 4 цента. Той си отбеляза страницата в огнени скорости и тръгна към бюрото. Извинявайте, може ли да ми дадете една почтенска картичка? Разбира се, Бен. Както винаги, мисис Старет бе очарована от сериозната му учтивост, но и леко се натъжи от безформената му фигура. Майка й навярно би казала, че момчето си копае гроба с нож и вилица. Подаде му картичката и продължи да го гледа, докато се връщаше към мястото си. На масата можеха да се поберат шест деца, но Бен беше сам. Никога не го бе виждала с други момчета. Жалко, защото мисис Старет твърдо вярваше, че в душата на Бен Ханском се крият несметни съкровища. Те биха възнаградили щедро труда на кроткия, търпелив златотърсач. Ала щеше ли някога да дойде такъв?